Слава да бъде в името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух, Отче, Святи и Праведни, събрани сме в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител. Молиме Те, според Твоето обещание, изпрати Святия Дух върху това събрание, изпълни ни със силата на Духа, погледни на нас през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Божия Син и помилвай ни, Господи. Съжаляваме за всичко, което сме съгрешили, откакто се помним до този час. Бъди милостив към нас. Молиме Те, Душе Святи, да ръководиш това събрание. Молиме Те, Исусе Христе, Сине Божий, за Твоята благодат, законът бе даден чрез Мойсей, а благодата чрез Божия Син. И затова Те молиме, дай ни благодат за хваление, за молитва, за служение, за говорене, за слушане. Господи, без Твоята благодат нищо не можем да сториме. Моля Те да благослови всички наши брати и сестри, които не могат да дойдат, които са по болнични легла, болни по домовете, и всички наши брати и сестри от целия свят. Господи, Ти със смъртта Си ни направи приятели на християните от целия свят. Молиме Те, благослови всички наши приятели, които вярваме, че са частици от Твоето тяло, църквата. Слава да бъде на името. Благодариме Ти, Господи, ръководи ни, пази ни и помагай ни. Молиме Те и за уния, които са по болничните легла. Молиме Те за Кристина на Стара Розария. Укрепи здравето и мир дай в този дом. Молиме Те за Йонка и Русица. И двете са без работа. Промисли за живота им. Помогни им да си намерят подходяща работа, защото така е заповядано в Твоето Слово, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. А те искат да работят според Твоята воля. И затова Те молиме, намери им подходяща работа. Смили се за брат Йордан, много време е измъчван, Господи, и молиме Те, докосни него, съпругата му, двете му дъщери, и освети дома му и очисти дома му. Благослови Анелия, радваме се, че е между нас. Моля Те, употребявай я и в служение. Моля Те, дай молитвен дух да се застъпва, да се моли за Твоя народ. Благослови страст Нежана, помилвай я, благослови ръцете й да ръководи хвалението. Молиме Те, Господи, за домовете на сестра Мариола. Господи, благослови синовете и домовете им да цари мир в домовете. Благослови, молиме Те, сестра Цецка и цария, дай съвършено здраве. Молиме Те за Николай, също Те молиме за работата му и да промислиш за подходяща съпруга. Господи, чуй молитвите на сестра Цецка за Иво. Молиме Те да го защитиш и да го опазиш. Молиме Те, Господи, благослови Тервел, който не е добре според майка му, там където е, бъди с него и помази го. Молиме Те с Той брат, който е дошъл за първ път, може ми между нас. Слава. Брат Славе. Ти го докосни, Господи, развържи го, освободи го от насилието на лукавия, да настане мир и радост в душата му. Утеши го, Господи, защото скоро е преминал баща му и той, Господи, е притеснен. Ние сме безположни утешители, но ние те молиме Ти да го утешиш. Благослови сестра Мария, освободи от атаките и нападенията на противника. Господи, помилвай, сестра Любомила, и дай мир и радост в душата й. Благослови брат Панчо и дома му, брат Христо и дома му. Молиме Те, Господи, за Петя, да я докоснеш. Благодарим Ти, че операцията е минала сполучливо, но Те молиме да докосни сърцето и да оперираш сърцето й. Господи, това сърце да служи на Тебе и да се предаде на Тебе. Благослови, благослови страх. Галина,
дъщерите, зетовете, внуците, Господи, помилвай ги, милост за брат Димитър, дай му съвършено здраве, благослови здраве Олета, дома и сестра Богина, нейния дом, Александър, Александра и Богина, Господи, мир и радост дай в душите им, молим те за брат Виктор, за дома му, молим те за брат Ясен и неговия дом, молим те за брат Веско и неговите родители, Господи, слава Тебе, благодариме Ти, сега Те молиме, Господи, за сестра Таня, която е между нас сега, има проблем с управници, с хора, които искат да изторят зло, искат да изпъдат от това място. Ти си вездесъщ, носи и всемогъщ, и Ти знаеш истината. И молята тия човеци да ги укротиш, да ги смириш, да ги вразумиш. Всички действия на Божия Дух, обстоятелства са Твои, в Твоите ръце и ние Те молиме да защитиш Твоята рабиня Таня. Защото Ти си сигурен защитник. Ти си канарал, която Господи, аз много пъти съм се ползвал и Ти си ме защитавал срещу нечестиви човеци и си ги разпръсвал. Затова Те молим и нея да я защитиш, да я опазиш, Господи, да й помогнеш, да й дадеш съвършен мир в душата и съвършено здраве. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, в Твоите ръце се оставяме. Амин. Имаше няколко видения. Казвай. За Христина е една фадрома с повдигнат леген. Фадрома? И нещо се чисти там у вас. Какво се чисти? Йордан за изцеление. Виждаме една стара дървена постройка. Също с триъгълен покрив, но е полуразрушен. Здрава ли е? Нова ли е? Каква е тая постройка? Полуразрушен. Полуразрушен. И това е тялото му. Треба Господ да го изгради, да го възстанови. За Николай. Виждам играчка, парен локомотив. Парен локомотив. Какво може да бъде? Мечти за пътуване. Има ли мечти нещо да пътува? А с автомобила ходи ли някъде? Да, неделя. Тук там. За Петя гимнастичка играе. Не балерина, гимнастичка. Играе в художествена гимнастика. Да. Не играе в футбола на Бога. И за Таня виждам един танк, който се вижда. Те те защити, Господ! Танк! Господ ще те защити. Да, ще видя. Сестра Мария, чувам да се коравява. Ето, ето. Ама аз се молих за Мария и Иван, Мария и Термал. За коравяването. Еми не знам какво си за коравяваш, сестра Мария. Обичаш ли православните християни? Обичаш ли, да. А не можеш слушаш песните? Мога. Не знам. Сестра Гая. Една лодка и тя с едно голов тук гребе сама. Гребе. Моли се там за внуци, за дъщери. За сестра Таня, ето има проблеми с управници. Да. Да вика ден и нощ към мене. Като вдовицата към ме правят не съдя, като слепи въртиме и като хананейката. Милост. Не продължава да вика, милост Господи. Да си иска право. Добре. Да попееме малко. 537, Господе, канара мой. 537. Ты, Господь,
4.2. Благословенни потоци. Thank you.
Като станал там, дохожда в пределите юдейски през отвънната страна Йорданска. И народът пак се стичаше при него и по обичая си той пак ги получаваше. Приближиха се фарисеите и го попитаха, изкушавайки го, позволено ли е на мъж да напусне жена си? А, не го ли? Разглеждахме това. Нищо. А те казаха, Мойсей е позволил да напише мъжът разводно писмо и да я напусне. Исус им отговори и рече, поради вашето жестоко сърдечие ви е написал тая заповед. Но в началото на създанието Бог ги сътвори мъж и жена. Затова ще остави човек баща си и майка си
и ще се прилепи до жена си и ще бъдат двамата една плът, тъй че те вече не са двама, а една плът. И тъй, което Бог е съчетал човек да не разлъчва. Вкъщи учениците му пак го попитаха за същото. Той им отговори. Който му пъсне жена си и се ожени за друга, той прелюбодейства спрямо нея. И ако жена напусне жена си и се омъжи за друг, прелюбодейства. И донасяха при него деца, за да се докосне до тях, а учените забраняваха на ония, които ги донасяха. Като видя това Исус, възнегодува им рече, оставете децата да дохождат при мене и не им пречете, защото на такива е Царството Божие. Истина ви казвам, който не приеме Царството Божие като дете, той няма да влезе в него. И като ги прегърна, възлагаше върху им ръце и ги благославяше. А когато излизаше на път, някой се затече, падна пред него на колене и го попита, учителю благи, какво да сторя, за да наследя живот вечен? Исус му рече, защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Знаеш заповедите, не прелюбодействай, не убивай, не кради, не лъжесвидетелствай, не увреждай, почитай баща си и майка си. А той му отговори и рече, учителю, всичко това съм опазил от младини. Исус, като го погледна, възлюби го и му рече, едно ти не достига, иди, продай всичко, що имаш и раздай на сирома си. И ще имаш съкровище на небето, па дойди и върви след мене, като вземеш кръста. А той, като се смути от тая дума, отиде си натъжен, защото имаше много имот. И като погледна наоколо, Исус казал на учениците си, колко мъчно богатите ще влязат в Царството Божие. А учените смаяха от думите му, но Исус пак им отговори и рече, деца, колко мъчно е ония, които се надяват на богатството си да влязат в Царството Божие. По-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Царството Божие. И те твърде много се чудеха и говореха помежду си, а кой може да се спаси? Исус, като ги погледна, казва, за човеците това е невъзможно, ала не и за Бога, защото за Бога всичко е възможно. И Петър почна да му говори, ето, ние оставихме всичко и те последвахме. А Исус отговори и рече, истина ви казвам, няма някой, който да е оставил къщи, или брати, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или нива. Заради мен и Евангелието, и да не е получил сега, в това време, следи гоненията стократно повече от къщи, брати, сестри, и бащи, и майки, и деца, и ниви, и в идещия век живот вечен. А мнозина първи ще бъдат последни, а последните първи. Амин. Може да седнете, но ще трябва да се помолим за това момче и за сестра Мария. Значи от 17 стих. Да се изправим и да се помолим за Слави, наш брат. На Петдесятница, на Петдесятница, след нас Святия Дух върху всички уния, които го очакваха и после върху 3000 души. И Святия Дух ни направи приятели. Всички 2 милиарда християни на земята сме приятели. Ето, ние с Слави не се виждахме, но той е мой приятел. Защо? Защото вярва, че Исус е Божий. Това направи Святия Дух.
Преди да бъдат кръстени Святия Дух, апостолите се караха и се препираха кой е пръв, кой е втори и кой е по-голям. Като дойде Святия Дух, има ли некъде от 50-ница на там, да сте прочели некъде, че никой е бил по-голем и някой по-малък, има ли такова? Няма. Но това, малки и големи, ние се молим да слави Господ да го благослови. Господи, ние се молим за Твоя млад човек, слави. Ти знаеш всичко. Неговия баща, Твоя ти е преминал и Той е много съкрушен. Молиме Те, Боже, молиме Те, Душе Святи, ти си наречен утешителя, ти имаш начин как да го утешиш, а ние сме безполезни утешители, нашите думи нямат сила. Но ти му кажи две думи, за баща му и той ще бъде покоен, и той ще бъде уверен, че ти и не обещали, че верен на обещанието ни, повярвай, ще се спасиш и твое дом. Слава да бъде името ти. Молиме Те, Господи, каквото славите са грешил от малко момченце до този момент. Прости му греховете, защото няма човек, който и малко да е живял на тая земя и никак да не е съгрешил. И Писанието казва, единствен ти си праведен, Господи. Слава да бъде името ти. Моля Те да го прости с Твоята кръв, да му прости всеки грях, неправда и беззаконие. И ако върху славие има наследствено обременено, то от отци и правоци, моля Те да я покриви с Твоята кръв и Тулсе Христе Сине Божи, а славие да бъде въздигнат и царен и утешен. Ако срещу слави са изговорени клетви, заклинания, магиотница, заклеване и други сатанински дела и практики, разруши ги, Господи, защото е писано за Те. Като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. И затова призоваваме Тебе, Сине Божий, дойди сега и разруши делата на дявола в слави. И нека се от Божиите дела в Неговия живот. И Той да слави името Ти, Господи на силите, в Твоите ръце го оставям. И сега, като съединяваме с Божия Дух в името на Отца и Сина и Светия Дух, заповядваме Ви, всички болестни и нечестиви духове, да напуснете духа, душата и тялото на слави и да отидете там, където Господ е определил място за вас, да напуснете дома му, да напуснете врата му и да отидете там, където Бог е определил място. В името на Исус, бъди здрав, бъди здраве за слава Божия. Амин. Обаче няма впрегнати поне в нея и после една мишена на куршуните, които са изплодили, са извън десетки. Няколко куршуни. Значи имало е срещу тебе нещо, някаква осъдираш ти някакъв човек, че те мрази, че ти прави да мрази. Не подозираш. А не ти е направил, без ти да си виновен нещо, да ти е направил зло, и ти да си ми запомнил. Не помниш. Една ръчна количка, брат, тя трябва вътре като чири. Ми се виждам, че има много черни бъдеща. Стане всички ценнещо от те. Ами не знам, вижте, това и на Бога, слави, вие сте моли, вие сте моли, Господ и Сина. Сега, така, тук лиши от мене, извикаха ме, села бе мега долу Камарци, аз бе предния ден долу Камарци, една телеграма, майка ти почи, отивам там, къщата запалена, изгоряла, майка ми се задушила и почина. Но Господ ми даде сън. Той ми каза, погреби майка ти, но не мисли, че тя е в тяло. Майка ти е при мен. И в мен дойде мир и спокойствие. А това беше срив от веднъж. Срив от веднъж. Тогава ми предложиха тогавашната полиция, милиция,
2400 лева, защото къщата е била запалена от той, който отдолу имал ресторан. Тя беше на втори живейка с баба. 2400 лева. Кръвни, тогава аз се сънувах. Внимавайте с сестра ми, да не би да ме продадете за 2400 лева. Ние отказах. Следователът казва, картината е ясна. Нема кой да запали ресторанта, освен той крал, крал и си запада ресторанта, за да не му пада свет. Обаче не може да го съдиш, защото няма никакви свидетел. Но може държавата да ви даде обещетение. Нямаме нужда от обещетение. Не искаме да купуваме майка си баща. Така е и с тебе сега се е случило, бащата си е преминал, но ние вярваме на това обещание. Ако повярваш ти, ще спасиш ти и целият ти дом. И вярвай, може би си мислиш, че не е кръстен със Святия Дух или има нещо друго. Вярваш ли баща ти Бога, че има Бог? Вярваш. Че Исус е Син Божий. И това ни спасява. Това ни спасява, запомнете, защото се сблъскваме с такива учители, които казват, ако ви говориш език, ако не си кръстен Святия Дух, няма да срещнеш Небесно Отца. Святия Дух не спасява, запомнете. Святия Дух не спасява хората. Исус се спаси. Кръщението е необходимо за служение. За служение, за да му бъдем служител. Той е записано. Стойте в Йерусалим и ще премените сила отгоре и ще получите обещанието от Отца. И какво ще направите? И ще ми бъдете свидетели в Йерусалим и по целия свят. За това ми се дава Святия Дух. За да бъдем свидетели, да говорим и да не за спасение. Защото това е една ерес, която се казва Исус Христос плюс говорен език. Исус Христос плюс десятък. Исус Христос плюс. Нема Исус Христос плюс. Исус Христос и нищо друго. Исус Христос е достатъчен за нашите спасение. Така че баща ти е на по-добро място на него. Той ме вярва, че Исус Син Божий не се притеснява. Той мали водно прощение, не става. Той мали водно прощение. Добре. За страна Мария да се помолим. Не отивайте, защото има служба в честни. Господ Ваш. Пламе и свърши доле. Какво става? Говорят ли ти за него? Ами, говорят и не мога да седна спокойно, защото на книжката е. Не може да седна? Да, нещо ми каже. Отричала се. Очисти си къща. Не чистих ми всичко за това. Простила ли си на всички човек? Някой да ти е направил нещо. Да ти е сторил зло, да те е изнасилил, да те е ограбил, да ти го помниш. Простила ли си? Мислиш, че простила. Господи, молим те за Мария. Ето, тя е повярна, тя е такова лечи с дух, който е търмон, има че още време. Дори и сега я пречи да седне, ние те молим този тяло да го свържиш и да го отстраниш от живота на Мария. Ти се казал, а повярваните, просимето ви ще изгодна от бесове. Това е бяс, който е търмон и изнача. Ние те молим, като сестра Мария, ти е съгрешила от малко момиченце до днес, да я поросиш своята кръв, да измиеш сърцето и да измиеш духа и душата и да я освободиш от всекакво проклятие поради нейните грехове. Молим те също, ако има наследствена обремененост от родители и прародители, да покриеш всичко своята кръв. Молим те, Господи, да се смириш от нея. Ако срещу нея са изговорени клетви, заклинания или магиосничества, разруши ги Исуса Христе, Сине Божий, защото е писано за теб, че ти ще разрушиш делата на дявола. Това, което сестра Мария изповядва, е дело на дявола.
Дявол е мъщият тормози нощно време и не дава да спи и я измъчва. Това дело на дявола те молиме Господи Исусе да го срине и да го унищожи и да я освободи, за да се прослави името ти в нейния живот. Дяволе, в името на Господ Исус Христос сега ти заповядвам да напуснеш духа на сестра Мария. В името на Отец Син и Святия Дух ти заповядваме. Напусни душата на сестра Мария. Амин. В името на Триединния Бог, Отец Син и Святия Дух ти заповядваме. Напусни тялото на сестра Мария. В името на Господ Исус Христос ти заповядваме. Напусни дома ви, напусни леглото ви, върни честивето, вън от тялото и вън от дома ви, отиви там, където Бог ти определил място. И не се връщай и не увреждай друга душа. Амин. Значи първо едно изправено левено колело, като ти е върлото, само едно колело. След това едно улично куче, това е. И накрая един мъж с едно копие, промушен ще. Не бой се, мъжът е ангел. Ще го промуши, то не ти е стигна. Кладенци, дето се вади вода с... Кладене. Края на молитвата, кофата излезе от кладеница. Искам да попитам сестра Мария, тъй като тя е голяма венка на Станислав Тодоров. Вярваше в неговото учение на онзи Джизъс, което той проповядва тази ерес. Вярваш ли в неговото учение? Тя ходи там, при него. Ходиш ли при Станислав? Къде да ходи? При Станислав. Ами ходи. Ходеше. Да. Той проповядва онзи Джизъс. Само Исус. Без Отец, без Святия Дух. Освен това, той твърди, че е много праведен. А Библията казва, че само Бог е праведен. Само Бог е праведен. Нали слушах му едно? Аз съм много праведен. И много праведния открадна един такъв. Нали? Знаете всички. Да. И гледам го и сигна ръцете, аз съм много праведен. Затова трябва да помислиш. Помисли, внимайте с тези учители. Всяко съгласие с лъжливо учение, с отклонение ви вкарва под проклятие. И тогава безсвети идват и ви мъчат. Защото вие вярвате на някой велик, велик учител. Това учение дойде от Торонто, Торонто Блесинг. Only Jesus, само Исус. Исус и нищо друго. Ма не може, има половината Библия, трябва да изпърнем. Деяние на апостоли, всичко е дело на Святия Дух. Исус, да, Той ни спасява. Ма не може ми, ние ако ми почитаме Отец и ако ми почитаме Святия Дух, какво става? Ерес, ерес, и те вкарва под проклятие, ако ти приемаш тази ерес. Доколкото знам и той говори за братя на Исус. Да. Ти вярваш ли, че да, майката на... Не, не, изобщо не. Това не го вярваш. Добре, ама има нещо, което отваря вратичка. Което отваря вратичка. Добре, да се молим с Тратани. Господи, молим те за твоята рабиня Таня. Тя е твое чадо. И знаеш колко много на нас ни е помогнала, Господи, и с печатането на тези книги, духовна пълнота и другите. Моля ти, Господи, сега тези отеснения от човеци. Господи, ти си казал, ето аз прочетах, сред гонения. Но тия гонения, Господи, ти си победител. Амин. Злата, молим да изпълни сестрата на със силата на Святия Дух. Избълния Духе святи и да се разпръста враговете на Господ Исус Христос от живота й, от дома й, да се засрами това, което е прекъснал. Токай, Господи, ние те молиме, вразуми ги тия началници, защото знам,
че ти си началник над началниците. И те трябва да знаят, че над главите им има друг началник, който разпорежда. И ние те молим да издаде заповед от небето за защита на твоята равина. Защити я, Господи. Прослави се в живота й. Амин. Това е так гръмно сега. Нали да не имах там? Да има, ще има резултат, някой може да пострада. Много сериозно. Ние нищо не знаем, но който ви притеснява, бърка зеницата на окото ми, казва Господ. Господин кмета трябва да знае, че бърка зеницата на окото на Господ. Кажи се, че това е какво става. Да се помоля за дядо Георги. Какво има? И за изцеление. За изпогатива ли е дядо Георги? Не знае. Парни? Не се знам още точно какво. Дядо Георги, ти участвал ли си в перетична сняна? Да викате духове. Не ти. Ходил ли си при Ванга? Не. Вярваш ли ви знам зенни? На Екстрасен ходи ли? Не си ходил на Екстрасен. От село, с село. Там на село не, на Екстрасен. И се грижи за цялата църква. Грижи се за нещата църква, да бъдва становижа. Ни заднъж много се глуши в дръвословно и тези. Господи, молиме ти за твоя раб Георги. Има проблем, дори не е уточнена диагнозата, но по всичко личи, че има проблеми с нервната система. И затова, Господи, ние те молиме, Исусе Христе, да го сложиш на твоя небесен скенер и да регенерираш и да възстановиш всички мозъчни и нервни клетки в тялото на брат Георги. Слава да бъде името ти, алелуя! Слава Тебе, Господи, моля Те, възстанови и възкреси всички мозъчни и нервни клетки по тялото на Георги. Възстанови го, Господи! Ето аз съм свидетел на сестра Здравка, на сестра Невена, които беха болни от Паркинсон, на Хрум, които беха болни от Паркинсон и ти 2-3 дни след молитвата беха здрави. Нека и Георги да се нареди при тях. Господи, слава да бъде името си. Мило Господи за брат Георги, помилвай го Исусе, смили се за него. Ето той се старае да бъде твой служител и поддържа църквата. Ние те молиме да бъде сили. Ако срещу него е изговорена клетва, магьосно чувство и други сатанински дела, разруши ги Исусе. Разруши ги и го освободи съвършено. Дявол е в името на Господ Исус Христос. Дух на Паркинсон, заповядвам ти да напуснеш духа, душата и тялото на Георги. Вън от гърба от мозъчната система, вън от нервната система, вън от духа, душата и тялото му. Напускай, отиви там, където Бог ти определил място. Управляващия блок на атомните централи е огромен, никакво не разсветът и да била именно какъв един управляващ блок. Разсветва и летя един технически кръстън, защото вече идвам на атмосферата на Луната. Вярваме, че ще се възстановят тия неща. Вие, аз се сетвам спомнатани и сила, как ще могат за тебе. Вие, свидетел съм на хора, които Здравка Петрова хоризонтално тук не може да мърне ни на камни град. Господ я дигна. Ето тя се помогна за тебе. Господ я дигна и справи се. Въобще се въобщено вече помогна. Сестра Невена, донесе ми една дреща, ние се молихме. Помагате, брат. Димитър, аз се занесех на село. От това момент тя завинала за Северна България, това ме закарала сина и се спасвайте. В момента, когато ние сме се молили върху дрехата, тя била и царена. И като отишла там, тя е забравила лекарствата, защото имала някакви лекарства, които ако не ги вземе, се разболява. Се забравила лекарства, ядосала се, като се ядоса пак. Обаче,
има нещо друго, че сина и за съжаление, видай царе е това майка си, ти не повярвай. И не повярвай. А нейния баща беше свещеник, православен свещеник. А внука не искала това. Кай ще станал член на партията и кой каже партията, тя е Бог. Да не си бил ли ти партия, т.е. бил ли си? Не. Добре. Намерил се в някакъв трудно помещение, вероятно като килия. Когато почнава се молиш, едно тесно такова прозорче, на кого светлина вътре. Обаче все още е тъмно. И накрая молитвата вижда нещо така в този сумрак, някаква кошница, като с домати пълно нещо като плодове. Кранал ли си някакво нещо? Домати, ябълки, круши? Позаде, защото аз съм кранал ябълки. Нашия край не наяда такива. И само, а то не че нема, сега има много аптеки, взето направят такива ягоди, обаче там ги така, тука не гре, тука не гре, и никой не го са. И един там човек ще си насадил една градина с ягоди и ние децата, селото село там. Поправихме ягоди. Ами, може да означава друго нещо, да не си получил някакъв подарък, някакъв кошница с домати. Сам си произведен. Пръскаш ли и син камък ти? Само син камък. Само син камък ти бъде. Пирбисиди не са. А, пирбисиди не. Пирбисиди също. Да не си се натрогал нещо. Не, няма да. Не. Те намерят с тема. Добре. Вярвай. Господ е мощен и силен. Ти си имаш, ама? Не. Да ги помагаш, аз. Изригвай се, да, Таня. Името на Отца. И Сина и Святия Духа, Исус Христос, Святия, Божия ти на води, и пред добра да си отясна, Господ. Амин. А, Христо Пан. Другът Святия Духа. Името на Отца, Исус Христос, Святия Духа, Исус Христос, Святия Духа, Божия ти на води, и пред добра да си отясна, Господ. Поможи ем ти. На примете на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Исус Христос изцелява. И да поважа сила да си. Господи, Паде, Амин. Амин. И обикновено мислим, че трябва да се молим един час. Какво каза Исус на Бартимей? Поискаш? Какво проблема? Ми проблема. Една дума. Една дума може да се изцели. Исус Христос се изцелява. Повярвай го. Така, много сме говорили върху тоя. Поставиха въпроса на Исус, може ли човек да напуска жена си. Той ги попита, фарисеите, какво ми е казал Мойсей? Ми да напише разводно писмо. Да й напише едно писмо и да я изгони. Мойсей ви е дал тая заповед поради вашето жестоко сърдече. Но не е било така. Бог е сътворил мъж и жена. И двамата стават едно тяло. Но знаем, че при прелюбодеяние Господ разрешава развода. Разрешава развода и разводите, знаете каква напаса в целия свят. Разведените съпрузи остават деца или без баща, или без майка. Бащата говори против майката, майката говори против бащата на детето
И после искат тия деца да, да обичат родителите си и искат да бъдат възпитани. Не може. Не може. Главната причина е, че те самите, тия, които са се развели и настройват децата си против другия им партньор, вършат зло. Затова трябва всички ония, които са развели и са вършили това нещо, да се покаят. Да се покаят и да се молят за бившия си мъж, за бившата си жена. Защото Бог ще им покаже в съдния ден. Ето ти проклей мъжът и гледай го там, къде се мъчи и гори в огъня. А твоята дъщеря и твоя син ще се радват ли, когато видят баща си да се мъчи в огъня? Или обратно? Прокле жена си, а тя е майка на децата ти и тя ще отиде в пада, защото като я напусна, я направи блудница и прелюбодейка. А блудниците и прелюбодейците нямат наследство в Небесното царство. Освен ако са се покаяли и са спрели с този грах. И ще гледаш жена си там да се мъчи, и твоите деца ще гледат майка си, как се мъчи там в ада и гори и е изпратена в вечно проклятие, защото ти мъжо си я захвърлил и си я зарезал. Затова Господ знае това. Ние не знаеме какво става. Не сме наясно. Може би знаете вече, че Валентина почина. И вижте какъв сън сънувах. Идете и платете консумативите. Защото тя не може да влезне в небето. Консумативите не са и платени. И на мен не ми е платила една деца и половина, 30 лева. Ще ти ги платиме, не бой се. Само, че не е у мене 30. Покойно, покойно. Разбрахте ли ме какво ви говоря? Заставате пред вратите на рая и Господ казва: не си си плащал тока, къде си тръгнал? Не си платил данъка си? Къде тръгваш? Къде си тръгнал? Какво си мислите вие? Ние вярваме и си правим какво си искаме и, нема, и Господ е задължен да ни... Какво казва апостол Павел? Старайте се да имате мир. И онова освещение, без което никой няма да види Бога. Може ли да бъдеш осветен и да не си плащаш консумативите и вода и ток, и тя не си е плащала от една година ток? Верно, че по-малко е 2 лева, 5 лева. Така. Съжаляваме, че всичко това се случи така. Вие знаете какво, и тя знае, нали, какво е казала, че ми е дала на мене долари, злато и сребро. И като Петър Велев съм му дала злато, сребро и той ще ти плати. И аз се обаждам по телефона. Какво злато си ми дал? Не, аз ги дадох на Георги Бакало и Господ цял чрез тебе ще ми ги върне. Има ли такива, Библията, такива пазарлъци? Ако Валентина ви дължи нещо, простете й. Простете й, но го кажете пред Бога. Валентина ми дължи 50. Цецки, ти ходи там да я гледаш. Дължи ли ти нещо, Валентина? Нищо. Бойка, ако нещо и Валентина ви дължи, обадете се към мене, обърнете се, ще ви простим, защото съм слушал едно свидетелство за един свещеник, който починал и неговата съпруга сънувала, че той е пред вратите на рая, но не го пуска. Цел живот той е служил на Бога, но не може да влезе в рая. И тя се моли: Господи, защо? Защото е вземал пари назаем и не ги е върнал.
Огледайте се и вие дали не взимате пари на заем и не ги връщате и заради едни пари да не може да влезете в небето. Онова освещение, без което никой няма да влезе в небето там. Освещение, оправене на живота. Обаждаме се един брат от Гърция. Брат Петре замах 4000 евро, обаче тук гърците взимат, поголовно взимат заеми и нищо не връщат и държавата им плаща. Да ги върна ли? А ако искаш да се пръвиш в бада, не ги връщай. Ако мислиш, че за 4000 евро си заслужава да отидеш в бада, пази си евро. Разберете ме. Не дейте да мисля, че Господ е... ние ще вършим неправди, беззаконие, ще крадем, ще лъжем, ще лъже свидетелства ми и той ни е задължен. Не ни е задължен. Ето, виждате какво става един след друг. Поради лъжи свидетелства. И Библията пише на три места. Можеш да се обзаложиш, че лъжи свидетел няма да остане ненаказан. Няма да остане. И ние сме свидетели. Ето, трети човек си отива. Една глупост. Аз съм дал на Петър Велев злато, сребро и долар. И шамара веднага дойде. Веднага. Нали, ако некои нещо има против нея, моля ви се, простете й, за да не й се пречи, когато застава пред Божия съд. Така продължаваме за разводите. Това е, но пък от друга страна имайте предвид, че има моменти, когато не се издържа, нито жената може да издържа, нито мъжа може да издържа и се допускат при това положение развод, когато единия е вярващ, другия не вярващ. И апостол Павел казва, ако не вярващият иска да напусне, нека напусне. Брата и сестрата са свободни от брачния закон. Са свободни, ако не вярващи. Но ако си вярващ и напуснеш жена си, децата ти ще бъдат нечисти. И после ще имаш проблеми. Децата ти ще бъдат нечисти. Защо? Защото мъжът ти ще стане блудник и прелюбодейка, ти ще станеш блудница и прелюбодейка и тия бесове отиват върху децата ти. И ти после сърдиш, защото дъщеря ти е такава или сина ти инакъв. Имах един работник във моята бригада и изключително кротък човек. И аз го питам, абе момче, забелязвам, че каквото и да става, тук иска да те ядосат, обаче ти си толкова кротък, аз се мислех за кротък, ама ти си много по-кротък от мен. Според тебе каква е причината? И други хора са ми питали. И други хора са ме питали. Аз съм на 25 години. Не съм чул моя баща да укори майка ми за нещо. Не съм чул. Не съм чул моята майка да възроптае и да негодува нещо от баща ми. Не съм чул. Имам брат и той е също така кротък и смирен. Затова, ония, които сте се развели, молете се Бог да ви прости, ако сте се развели по други причини, освен по прелюбодейство. Но по-голямото е да простите на партньора си. По-голямото е. Аз ви четах тук на моята племенница. Единият вярваш. Единият не вярваш. При прелюбодейство вярващият може да напусне. Но тя си е написала. Може, но не може. Тя е писала. Може, но не може. Защото като го напусне това невярващия, отива в ад. Затова е по-добре да го търпи, защото апостол Павел каза: отде знаеш, жено, дали нема да спасиш мъжа си? Отде знаеш, дали нема като го търпиш да го спасиш? А от това по-голема награда има ли ти да станеш причина да се спаси една душа? И така Господ предупреждава, че ония, които без причина напускат мъжа си,
Правят го да прелюбодейства и тя, жената, ще бъде съдена за прелюбодействата на мъжа. И мъж, който зареже жена си и тя прелюбодейства, мъжа ще бъде съден за нейните прелюбодеяния, че той я е направил прелюбодейка. Това е, което Спасителя казва. И следващата сцена е с тия дечица, които беха дошли да ги благослови Господ, обаче апостолите казват, не може. И сега е същата история. Не може, децата не разбират. Разбират ли децата? Какво казва Исус? Ако не станем като тех, няма да влезем в небесното царство. А те ще влезнат. Те, децата ще влезнат. Ама ние няма да влезнем. А трябва да станем като тех. Оставете децата да дойдат при мене. Оставете ли ги? Оставате ли ги да ходят на църква? Оставате ли ги? Да. Сега да, ама знаете ли какво беше по време на комунизма? Викат ги, Цонка я нема тука. Майка ми се оплаща, нейният брат на Цонка отишъл на църква. И викат баща ги, викат майки. Твоя син е ходил на църква. И колкото е ходил? Той не може да ходи на църква. Защо? Защото възпитанието на децата и на младежите принадлежи на партията. Втори член от Конституцията, от комунистическата конституция. Немате право. Немате право. Горко ви! Горко ви, вие, които спирахте децата да отидат на църква. А Исус какво направи? Прегърна ги. Полагаше ръце върху тях и ги благославяше. Какво трябва да правим ние? Същото! Да прегръщаме децата и да ги полагаме ръце върху тях и да ги благославяме. И по-надолу историята с този богат младеж. Всичко е опазил от младини. Едно обаче не е опазил. Да няма идол. А той си имаше идол. Идол беше имота му. Неговия имот му беше станал идол. Тук искам да ме разберете правилно, че Бог не е против това да имате ниви, богатства и така нататък. Но да не се надявате на богатството. Да не разчитате, че като имате ниви и няма да имате проблем. Ще имате проблем. Нивите не могат да ви помогнат. Нали, казвам ви, че съм срещал хора, на които съм говорил, роднини, близки. Абе, не ми дава къл, бе, дай ми пари. Не ми дава къл сега, какво да правя? Аз тук да си поживея, па после да ме слагат където си искат. Тук сега да си поживея. Друг пък вика, абе, аз не искам да бъда ни в рая, ни в ада. Тук да си поживее и после да ме нема. Ама не става. Няма да стане. Има ад, има и рай. И какво направи този младеж? Отиде си. Исус го обикна, защото беше положил старание да изпълнява много неща, но едно не му достигаш. Ето го закона. Ако си нарушил една заповед, пропадаш. Която ще дадеш? Нека ме чуят братята и сестрите от адвентните там църкви учения. Съботата. Добре, спасил си съботата. Обаче, поглеждал ли си жена с пожелание? Еми да, поглеждал съм. И нарушил си непрелюбодейство. Нарушил си. Пожелавал ли си къщата или воля, или жена, или колата. Ей, тая кола да имах, тая, нали, Мерцедес или не знам кола, нали, кола. Пожелава ли я? Пожелах. Ей, ми нарушил си десетата заповед. Нарушил си. Не може. Или всички заповеди ще изпълним, или не може да... Това не значи, че трябва да тръгнем
да нарушаваме заповедите. По дела изискване от закона ли приехте Святия Дух или по послушанието на вярата? Запомнете, много е важна тая дума – послушание. Исус беше послушен до смърт. Децата в България не искат ученици, търсят учители, учителите не искат да работят, защото децата са като диви и не могат да ги укротяват. Не могат да се справят с децата. Защо е така? Защото не са научени на послушание. Те не са научени да послушат родители. Не послушат родители. Утре не послушат командири. После не послушат началници. И какво става? От такава държава какво се получава? Последна! Последна в Европейския съюз. Албания е пред България. Да знаете, това е истина. Защо? Ми защото Господ не се шегува. Бог много обича българите. Бог много ни обича българите. Винаги ни обичал, той винаги ще ни спасява, ще ни помага. Нема такова нещо. Бог много обича евреите. Той ние какво да правим евреите, Бог ще ни спасява. И ви спасява, така ли? Спасява ли? Спасява ли ги евреите? Като грешат. Има обещание от отците, казва апостол Павел, обещание дадени на Авраам, на Яков, на Исаак. Те обещания стоят, обаче има условия. Не може да ги получиш обещанията, ако служиш на Сатана. Не може да служиш на дявола и да искаш да ти се изпълнат обещания. Трябва да служиш на Бога, за да дойдат ти обещания върху тебе. Господ е милостив. И затова той младеж си отиде. И сега може да получите наследство, богатство. Не казва Библията. Какво трябва да, какво казва апостол Павел? Ако някой получи богатство, какво трябва да прави? Не прилепявай сърцето си. Не прилепявай сърцето си към него. Наръчай на богатите в този свят да не мислят високо за себе си, нито да се надяват на непостоянното богатство, а на живия Бог, който ни дава всичко в изобилие и наслада. Да вършат добро, да богатеят с добри дела, да бъдат щедри и общителни, като по този начин си събират съкровище, добра основа за бъдещето, за да постигнат вечен живот. Ето, богатството може да бъде употребено за постигане на вечен живот, като богатееме в добри дела. И тук Исус казва нещо, което съм ви казал много пъти, че никога няма да го чуете в никоя една църква, т.е. стих. Това е 10 глава, 25 стих. По-лесно е камила да мине през иглени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие. Това го казва Исус, не го казвам. Не богат такъв, който вече разбрахте, може да наследиш богатство от отци, правоци, баща ти може да бил трудолюбив човек, да е събирал, да е скетавал и ти да си го наследил. Но да не се надяваш. Тоест, няма да влезе в небето човек, който се надява на богатството. Който се надява на парите, на богатството. И сега, слушал съм, когато задам този въпрос на някои богослови и пастири, те казват, на времето всеки град е имал стени и в тия стени е имало една голяма порта. И портата се е затваряла всека вечер. И там е имало една малка вратичка в тая порта, когато се завършва някой големец или някой
важен човек от този град, му отварят тая вратичка, за да може да влезне. Но тая вратичка е много малка, е много ниска. И през тая вратичка може да влезне Камила, но много трудно. Тя може да влезне само на колене. Коленичи я водят и на колене и тя влиза. Така че и най-богатия милиардер, ако коленичи често пред Бога, ще влезне в Небесното царство. Това ми е обяснено. Ако е истина, не знам. Но писанието е категорично. Който се надява на богатството? Няма да. Който се надява? Какво е това учение от Торонто Блесинг? Кое беше това учение на тая сестра, която си е заминала? Торонто Блесинг. Семе вяра, коя беше сестра? В това. Как се казва там вашата църква? На Пламен Цол. Ново поколение. Семе вяра. Сееш, сееш, хиляда, береш 100 милиона. Нема такова нещо в Библията. Нема такива търговски сметки в Библията. Не може. Нема да стане. Верно е. Ето тук обещава Господ на Петър. Ще получите повече от къщи, имот и така нататък, а в идещия век живот вечен, ако напуснете. Ама за какво ще ги получите? И за да ги раздадете, за да служите на Бога, за да печатате Библии, за да печатате Евангелие, да печатате брошури и други, да разпръсквате Божието Слово, а не да си правите дворци. И като си направите дворци, това съм чул, това ви казвам. Един мил брат, пастир, плачеше, когато си отиваше от този свят. Плачеше. Няма да влезе в Небесно царство. Абе, брат, вярваш ли, че Исус е... Ма как да не вярвам, цял живот съм проповядвал. Цял живот съм проповядвал. Ма нали вярва, че Исус е умрял за твоите грехове? Вярвам. Ми ти се спасяваш чрез вяра, не с добри дела. Да, така е, обаче аз не вярвам, че ще влезам в Небесното царство. И тогава един брат Златан ми разказа. На времето той е мил брат, е получавал пари от Америка за благовестие. И с тия пари си е купил един апартамент в София, една вила в Созопол и една вила в Сандански. И сега като умира, вика, не мога, няма да влезна. И защо бе, брат? Ще влезеш бе, не бой се бе. Не бой се. За Бога важен ли е един апартамент? Важен е, ама тия пари не са за тая цел. И тук искам да ви припомня на никаква цена не си и помислите, че може да се спасиме чрез пари, чрез раздаване на пари, чрез купуване на Божието царство, чрез купуване на Божиите дарби. Какво направи Симон Магьосник? Донесе пари на апостол Йоан и на апостол Петър и им каза: ето ви пари, дайте ми този дар, да на когото положа ръце, Святия Дух да идва върху него. Какво се е правил сметка Симон? Ако имам този дар, ще положа на един човек, ще дойде Святия Дух и той ще каже колко струва. И той ще каже, еми 10 долара, еми 20 долара. И сега да извиняват братята православни християни. Ама във всяка църква има ценоразпис. Молитва за здраве толкова е. Молитва за покойник толкова е. Молитва. Така ли трябва да бъде?
Така ли казаете? Конгрешанската църква има ли разпис? За молитва. Друга църква има ли разпис? Извинявайте, ама това е истината. Трябва да говорим истина. Какво каза Исус? Даром сте получени, даром давайте. Даром давайте. Това не значи, че не трябва да се дават пари за църквата. За ремонти има, за заплати на свещеници, за заплати на свещари там и така нататък. Обаче, когато изпълняваме тая заповед, не може да взимаме, ето, много хора ме обвиняват, мразят ме някои пастери, за това, че Господ ми е казал и аз съм чул тоя глас от небето. Във вашите събрания няма да събирате дискуси, няма да събирате десятки. Вие се молите за изцеление на болни. И ние се молиме за изцеление на болни и после ще минеме тук с десятъка и тоя, дето сме се молили, чакаме да пусне нещо. Тоест да си плати за молитвата. За това ние не събираме никакви пари. Това е истина. А така трябва да бъде във всички църкви. Във всички. Ама как да живее пастира и сина му, и снаха му, и жена му? Как ще живее? Ами като ги назначи в църквата. Единият свещеник, оня дякон, оная жена му продава свещи и така нататък. И целият дом живее от църквата. Това няма нищо лошо. Писано е, че той, който върше, не трябва да му се вързва устата на вола, за волове ли говори, пита апостол Павел, или за служители. За служители. Заслужават заплатите си, заслужават да живеят един нормален живот. Но алчността води към много лоши последствия. Може ли богат човек да се спаси? Може. Как? Както Захей. Нали знаете, какво настана с Захей? Какво направи Захей? Половината от имота си давам на сиромасите. И ако некого съм ощетил според закона, връщам четирикратно. Какво каза Господ? Само Захей ли се спаси? Днес стана спасението на тоя дом. Стана спасението на целия дом. Защото Захей се покая. А покаянието не е Господи, аз съм се покаял. Господи, аз съм се покаял. Ама краденото върна ли го? Не съм. Плати ли си консумативи? Не съм. Имаш ли дългове? Имам. Заеми? Имам. Върна ли ги? Не съм. Не си се покаял. И апостол Петър го пита. Ето ние оставихме всичко и тръгнахме с тебе. Това е обещание. Запомнете го. А Исус отговори и рече, истина ви казвам, няма никой, който да е оставил къщи, или братя, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви, заради мен и Евангелието, и да не е получил сега, в това време, среди гоненията, стократно повече от къщи и братя и сестри и бащи и майки и деца и нивия, а бъдещия век живот вечен. Няма такъв, който да е оставил нещо заради Исус Христос и да не получи за това награда от Господ. Да е оставил нещо заради Христос. Той в предната глава говорихме да извади човек окото си, ръката си, крака си, ако го съблазнява, а той даде цялото си тело на кръста, даде го заради нас. И ако се наложи, ние трябва да последваме примера. И много светии, за които евангелистите казват, абе те не са светии. Те не са светии, но те са дали живота си за Господ Исус Христос и аз съм сигурен, че са светии. Така говорех на един пастир, говореше нещо против православните и критикуваше ги, нали, че тия свети може да не са свети, и да, те им ги почитат и им се кланят и не знам какво. И като свърши службата,
Аз го попитах. Брате, голяма част от описаните в житията на светиите християни са дали живота си за Господ Исус Христос. Те са били умъртвени по най-жесток начин. Да не говорим сега само за света София и дъщерите и вяра, надежда и любов. 9, не помня другите, 11 и 13 годишни, които им предлага императора да ги направи дъщери, но те отговарят: нашия баща е по-голям от теб, император. Нашият баща е Бог. И умират като мъченици. Знаете ли какво ми отговори този брат пастир? Царство небесен. Той си замина. Брат Петио, те са умирали, вика, от инат. Пред Бога ми говори. На вратата ми каза, че тия светии са умирали от инат. Той знае. И той е сигурен, че са умирали от инат. И как стана това? Или свети Георги Софийски, нали? Вярвай се в Исус Христос. Ама приеми Мохамед. Дай да те обрежаме, приеми Мохамед. Вярвай се. Ходжи. Пише ли в Мойсей, пише ли Муса, писал ли е за Иса, писал ли? А за Мохамед писал ли е? За Мохамед не е писал. И те, понеже не могат да отговорят, той Георин похули пророка. Накладата. Хвърлят го накладата, гасат кладата и му казват: откажи се от Исус, приеми Мохамед и ще докараме от цялата империя лекари да ти изцерят. Не мога да се откажа. И го изгарят жив. Ето. Брата пастир каза, че е умрял свети Георги от инат. От инат. Трябва да изобличаваме такива лъжци. Това е лъжа. Така ли умират мъчениците? От инат. Така ли умре апостол Павел, апостол Петър, апостол Андрей? От инат ли умряхате? Господи! Не Господи, а апостол Петър. Не съм достоен като моя спасител да бъда разпънат. Разпънете ме надолу с главата. И един мой съученик, вика, апостол Петър е бил много хитър, ви. Викам, защо бе, Стоянчо? И защото той е знаел, вика, че като разпънат главата надолу, ще нахлуе кръв. Главата му ще получи инсулт, вика, и ще умре много лесно. А вика, марете да те разпънем надолу с главата, защото е по-лесно. Бе, нема тия човеци, не може да се разбереш с тях. Те нема начин да се съгласат, че тия хора са дали живота си за Небесното царство, не за земни блага. За Небесното царство. Дали си живота за онова, което не се вижда. Което не се вижда. И тук е борбата между материалния свят и духовния свят. Не може човек, който мисли само за материалното, да бъде духовен. Той трябва да мисли за вечното, за онова, което е горе. И тогава Бог ще бъде с него. И наистина, ако човек се откаже от къщата си или от баща си или майка си, получава много братя, много сестри, много бащи, много майки, но духовни роднини. И ние, както казва апостол Павел, сме сродници. И сме роднини. Ние тук сме роднини. Роднини сме. Защото сме родени от един и същи баща. И всички го наричаме Отче наш. И моля да попитам Станислав, Only Jesus, той моля ли се с Отче наш? Не. Кого нарича Отче, като нема, има само Исус? Обаче един 50-тен цар християнин на времето ми каза: ние
кръстените Святия Дух, вече не можем да се молим на Бог Отец. Защо бе? Абе как не можем на Бог Отец? Ние вече сме кръстени, имаме Святия Дух и няма нужда да се молим. И как да се... Молитвата Отче нас е от нас, а вика за тия, които не са кръстени Святия Дух. Вие съгласни ли сте? Не. Но не е верно това. Ето такива учители напълват на хората главите и после те, ама ели кой си брат каза, че не има нужда да се молиме с Отче наш. Ели не има нужда да казваме символа на вярата, нали? Не има нужда да я казвам. Защо? Защото изповядаме, че ето аз ви казвам дома, като се моли и казвам. Вярвам в един Бог Отец, е така идва сила върху мен. Дяволе, махай се, аз вярвам в Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух. Но ние трябва да сме готови да предадем не само къщи, не само ниви, но да предадем себе си на Господ Исус Христос. Себе си. И понеже някои ме питат, тук ли е брат Веско, какво да направя да ме изпълни Святия Дух, да ме кръсти Святия Дух, за да му бъда служител. Какво трябва да направиш, за да ти бъде, за да бъдеш служител на Господ Исус Христос? Трябва да предадеш себе си на Господ Исус Христос. И да му кажеш, Господи, ето ме, аз Петър Иванов Велев предавам живота си в Твоите ръце. Прати ме където искаш, употреби ме както искаш, каквото искаш направи с мен. Обаче на другия ден, идва някой и казва, абе виж какво, ще ти дадем тук една телевизия, обаче искаме от тебе да проповядваш против православието. Искаме от тебе да говориш против католиците. Искаме от тебе да говориш против евангелистите, защото те са секланти. И ти, ама чакай как, ама нема бе, даваме ти 2000 лева за плата. И ти казваш, еми Господи, верно, аз предавам живота си на тебе, ама сега временно ще предам живота си на тия тук от телевизията. А кои са те? Антихристите. Духа на Антихриста. Той иска това. Брат Петре, и аз съм казал, Господи, прати ме където искаш. И пристига един от гайдарите, там двамата братя гайдари. Брат Петре, осигуряваме ти храна, облекло, квартирни, пътни, не знам какви, ще обикараме с тебе цяла Канада и Штатите, но искаме от тебе да говориш против католици. Аз викам, как ще говоря против католици, не ги знам, не ги познавам католици. Ето, толкова не си слушал, вика за инквизицията. Ще ти дадем книги да четеш там и да говориш против католици. И аз съм казал, Господи, прати ме където искаш. И дявола идва при мен и казва, ела да те заведа в Америка. Колко души заминаха за Америка? Защо? Заради парите. И знаете ли какво стана с някои братя? Братя, помазаници, кръстени със Святия Дух. Тук идва един младеж, той починал от левкемия, ние се молихме за него, Любослав. По телефона се молихме и той изповяда и каза, при всички големи евангелизатори съм ходил в Америка. Болен съм от левкемия. Искам да се помолиш за мен. И ние се молиме по телефона. И Любослав е изцерен от левкемия. Изцерен от левкемия. И дойде у дома и ми казва, двамата братя
50-ни пастири, които заминаха за Америка, от Барна ли беха, от Бургас, не знам, ми уредиха чрез посолството и аз замирах в Америка. И един ден братята пастири идват и казват: Любо, ние ти уредихме тая работа да дойдеш в Америка. Ама това струва пари. Колко бе, брате? Ами 6000 долара. Ама как 6000 долара, бе? Аз нямам 6000 долара. Ами ще работиш, ще ги спечелиш. И идва, вика след това с сина си. И казва: сине, е той човек дължи на баща ти 6000 долара. Той човек, абе какви 6000 долара ти дължа, бе, човек? Ти не си ми казал, че когато ми уреждаш, става за 6000 долара. Е, тия братя, кому служат? На Христос ли? Или на доларите? И мнозина от вас обаче ще бъдат, мнозина от първите ще станат последни. Аз го разбирам, че мнозина от тия, които са повярвали като брат Димитър, като мене, и 50 години са във вярата, или 60, може да отидеме на опашката. А некой, който сега е повярвал, в момента сега е повярвал, е пълен със любов. Пълен! И иска целият свят да повярва. Иска да повярва целият свят. И идва Исус, и той е последния, може да е пръв. Последния може да е пръв. Нали? Вие знаете, че има, тук и между вас хора, които казват: ако не говориш езици, няма да влезеш небесното царство. Така ли? Разбойника на кръста говореше ли език? Имаше ли водно кръщение? Имаше ли духовно? Нямаше. Беше ли служител на Бога? Не беше. Какъв беше? Разбойник. Какъв? Разбойник! Злодей, пише тук в Библията. И какво каза? Исусе, Господи, спомни си за мене, когато дойдеш в Царство. Той го призна за Господ, изповяда, че е Господ. Изповяда, че Той ще дойде пак, че Той ще бъде цар на Израил и на целия свят. И това беше изповед на вяра. Говори ли на нова езици? Не говори. Имаше ли пророчески дар? Не имаше. Но какво стана? Исус кому каза: днес ще бъдеш с мен в рая. И когато така говоря с някои брати, те казват: е, да, ама ръцете му беха връзани. И той не можеше да се моли за кръщение Святия Дух. Можеше ли? Са свързани ръце. Ръцете му беха вързани и той не можеше да приеме водно кръщение. Обаче Исус казва, че е в рая. Но какво искам да ви кажа? Докато на нас, на мен Исус не ми е казал: днес Петре ще бъдеш с мене в рая, аз трябва да се моля. Аз трябва да пътувам към небето. А това пътуване, брати и сестри, е постоянно за християнина. И то минава от повярване, от покаяние, от изповед на греховете, от новорождение, от кръщение, водно и духовно. Но има още едно, което днешните християни сме забравили. Знаете ли което? Последното. Освещение. Апостол Павел пише некъде: и онова освещение, без което никой няма да види лицето на Бог. Християните трябва да вървим към онова освещение. И къщи, и имоти, пари, разправи, съседи, пастири, владици и така нататък. Оставете всичко и тичайте към освещението. Тичайте към освещението. Но тия, които вече имат ново рождение, не бива да гледат от високо на ония, които нямат, които току-що са повярвали или току-що са приели водно кръщение.
или са тръгнали по този път. Сега има едно криво учение, някои ще ми се разсърдат, но не трябва да говорим истина. Има едно криво учение, в което се твърди, че който не говори на език, няма да влезне в небесно царство, защото там на небето се говори на небесни езици. Първо, апостол Павел каза, всички ли говорят езици? Всички ли са какви? Пророци. Всички ли са чудотворци? Всички ли? Не всички. Не всички. Всички ли са такива? И сега две думи за това духовно кръщение. Какво представлява духовното кръщение? Аз си мисля, че е така. Сравнявам го с един войник, който е пораснал, станал вече мъж. Апостол Павел казва да, апостол Петър, да лъптим към духовното мляко, Божието Слово, за да израснем, да станем мъже във вяра. Станал е мъж и постъпва в казармата. И в казармата го обличат като войник по преценка на командира. Летец, моряк, танкист, пехотинец, кавалерист обличат и го въоръжават в Божието всеоръжие. Въоръжават го в Божието всеоръжие. Защо? Ми, за да се готви за духовна война, да се готви за духовна брана. Това е кръщението със Святия Дух, обличането във власт. И сега тоя войник, идва едно съобщение и му казва: радвай се, родил ти се е брат. Какво? Брат ли? Моите братя са войници. Ако ми се е родил брат, той трябва да се е родил войник. Може ли да се роди направо войник? Не. Еми, коя майка ще роди войник? Но не може, трябва да се роди бебе. Бебенце. И това бебенце е новорождението. Защото много баптисти и други някои казват, важно е новорождението. Другото не е важно. Ма новорождението, като се новороди, то е едно бебе. И сега това бебе трябва да расте, за да порасне и да стане войник. И затова изпълването със Святия Дух, кръщението с Божия Дух, всичко това се дава за служение. Извинявайте за отклонението. Но, за да стигнем до там, трябва да кажем, ето ме, предавам себе си на теб. А не да правим търговски сметки, ами Господи, аз искам да ме кръстиш, ама като се кръста във вода, нали, да си карам стария живот. И тук идва, видваме до една лъжа, която се проповядва, че всеки, който има водно кръщение, има и Святия Дух. Всеки, който има водно кръщение, е кръстен със Святия Дух. Абсолютно всички антихристи в България преди 9 септември са кръщавани във вода. Имат ли Святия Дух? Тие, които взривиха Света неделя църквата, беха ли кръстени Святия Дух? Имаха ли го Святия Дух, защото беха кръстени във вода? Това го проповядват някакви братя, но ние трябва да говорим истината. Може да си кръстен във вода и да станеш страшен антихрист. Това да отстъпиш, да станеш предател. Обаче Бог е верен. Когато си приел водното кръщение и водния завет, ти е записано името на небето. Твоето име стои там. И те чака Господ до като си отидеш от този свят. И ако се върнеш, Господ е верен. А ако се върнеш,
при него, той ще те приеме. Но по-добре е сега да направим това решение. Ако ти пречи, брат ти, остави го. Ако ти пречи къщата, остави я. Ако ти пречи сестра ти, остави я. Ако ти пречи жена ти, да ви оставиме. А тук пише, да не я оставяме. А обаче, ако тя ти каже, е ли Бог, е ли мен, тогава трябва, тогава си не изпита. И мъж, който каже, добре, скъпа, нали, заминава, отива се от спасението. Защото който, друго слово говори, който обича или предпочита жена си пред мене, не е достоен за мен. Който предпочита баща си пред мене, не е достоен. А това го казвам, защото такива неща ще дойдат в живота. Една сестра има от Божурище. Тя се ожени, познаваме много духовна сестра, но я излъгаха с едно откровение, дойде един красавец там в църквата, в Перизадна църква, много духовен, а той бил агент на Държавна сигурност, полицай, офицер, женат се, паща е за косата, събара на земята, дава един лист и една химикалка и каза, пиши, на първо место в моя живот е моя съпруг, на второ место в моя живот е моето семейство, на трето место в моя живот е родината, на четвърто место в моя живот е Бог. И тя пише, на първо место в моя живот е Бог. Бой, пиши, на първо место в моя живот е Бог. Отново бой. Какво значи тук? Ще ги получите тия неща, но среди гонения. Ето го гонение на тази жена. Дойде плаче у нас с едно момиченце. Вика, бие ми, иска да се откажем от вяра. И аз си казвам, абе, жена, толкова време живееш с нея. То човек няма ли па някакви добри качества, въпреки че не е вярно? А, има много добри качества. Той е такъв, такъв. Ами гледай му на тия качества, не се оплакай всеки ден от нея. И изява си Бога, боя заради Господ. Ама ти знаеш ли каква голема награда си имаш в небето? Защото тука пише апостол Петър, радвайте се за такава участ, че сте били бити заради Исус, че сте били хулени заради Исус, че сте ни притеснявали. Голяма ще бъде наградата ви на небесата. И след това я видях, че тя почна да ходи в Конгрешанската църква, вече дъщеря и беше ученичка. Викам, какво става? Еми живееме, търпа го, вика, защото иначе не мога да си представя, че баща й ще гори в огъня. Търпа го и като го търпи, ще бъде спечелен за небесното царство. Но, ако ви поставят въпроса, баща ви или майка ви, Христос или мен, отговора е категоричен. Кажеш ли баща ми, кажеш ли майка ми, Исус ще се отдръпне от теб. И ще се чудиш защо го няма. Ама Господи, нали казваш да обичаме баща ви, ма? Обичайте ги. Обичай ги, но не ги предпочитай пред Твореца и Господаря на Вселената. Или кажат ли ти родината, или партията, или партията, или мен. Ето вие знаете, но момиче тук идва, плака. Какво бе, момиче? Ами аз бех новородена, изпълнена със Святия Дух. Господ ми даде дарба да говоря езици и когато ги говорех, чувствах такава радост, такова помазане, такова... И какво стана? Васка, май си казвам.
Ами стана, вика, аз съм учителка, като дойде на власт Жан Биденов, дойде едно съобщение от Министерство на просветата до директорката, които не са членове на БСП, да бъдат съкратени. И директорката идва при мен и казва, ако искаш да останеш учителка, трябва да си съгласиш да подадеш една молба. И тя, молбата е готова, дава я, Васка се подписва, прибира директорката молбата в чекмеджето и вика се прибирам, Господи, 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 но Господ го няма. Викам към Бога, няма. Защо? Защо, брат Петър? Защо заради един подпис? Но не може да се служи на партията и на Господ. Не може, разберете. Ама той царява и комунисти, и фашисти, и царява. Той царява, ако се покаят. Не може да се служи на тая атеистична и безбожна партия. Нека да излезна там секретарката на БСП и да каже, аз вярвам в Бога. И на другия ден вече няма да бъде секретарка. Ами, до там не може, разберете ми. Трябва да предпочитеме Исус на всяка цена. Защото Неговите думи не са случайни. Който се засрами заради мене и който обича баща или майка повече от мене, не е годен. Не е годен за служител. И затова ще бъдем изпитани. Тук четахме миналите. Всяка жертва ще бъде осолена със сол и всеки ще бъде изпитан с огън. Ето, такива са огнените изпитания. И който устои, както устояха апостолите, те са достигнали до, какво казва апостол Павел, до къде са стигнали? До съвършенстването, усъвършенстването на светиите. Достигнали се съвършенството. Достигнали са, защото са предпочели небесното пред всичко земно. Защото има християни, които също са християни, но предпочитат земното, защото за небесното не имаме информация, не сме видяли. И има такива християни, които казват, аз съм християнин, аз вярвам в Бога, но това, което се говори там, дали е така или не е така, никой не е дошъл от този свят и никой не може да каже. Вярваш ли в Бога? Не вярваш. Вярваш ли на Бога? Не вярваш, щом ги говориш тия работа. Никой не е дошъл от този свят да каже. Дошъл е, много са дошли, ма нема кой да чуе и да слуша. И мнозина първи ще бъдат последни. И последните ще бъдат първи. Какво има нужда днешната църква? Да станем първи. Как? Като се върнем към първата си любов. Всеки да си спомня от вас как повярва, как се радваше, каква радост беше, като срещне християни, вярващи, нали, братя, сестри, как се радва. Тя лека по лека, лека по лека любовта е изтинала и още се изстудява. Защо? Писано е защо. Поради увеличение на беззаконието, любовта у мнозинството ще охладне. Поради увеличение на беззаконието. И това го прави духа на Антихриста. Той е предател, той е доносник. Оля не знам какъв, а дали е такъв, ние не знаеме. И вече се настройваме, и вече сме готови да го убиеме. И вече не го обичаме, не го обичам. Не го обичам. Но всичко това го прави този дух на Антихрист. Добре, сега ще се молиме, ако има някой въпрос върху това прочетено слово, имате думата, питайте, даже си кажете мнението, нека да не бъде, брат кой казваше Веско ли, или Ясен казва, не бива да е служението в църквата, служение на един човек, а трябва
на всички, да участваме в служението. Като си казвате мнението, тук не съм съгласен, брат Петре, това е така, еди какво си, не се плашите, няма да ви обесиме, няма да ви се сърдиме, ако кажете нещо. А ако го тъйте, вие и не е верно, и сте се заблудили и се заблуждавате, нали, only Jesus, или той е просперитет, нали, видяхме този просперитет, какво пише вът? Мантри, мантри, тия пари да минат през Вселената и да ми се върнат стократно. И да ми се върнат стократно. Какво е това? Окултизъм. Окултизъм, заклинания. Заклеваш тия пари да отидат да обиколят Вселената и да минат през поднебесната и дяволът да ти донесе едикви си пари. Ами ще ти донесе, стига да си продадеш душата. Той е мощен, парите са негови. Има изобилие. Може да ти даде едно куфърче с пари или едно кашонче, ако кажеш, излез. И кажи, заблудил съм. Аз съм се заблудил и съм повярвал в Господ. И кашончето с пари е готово. Има ли въпроси? Няма. Има ли? На мен, на брат Христо, че трябва да има. Тук е този стих за... Ето го, Господ говори на богатия младеж. 19 стих. Пише Господ... Впрочем, законът се стои от заповеди. И той му цитира някои от заповедите. Така, и той ги изпълни. Не всичките десете, не, не. И тук има една, пише, не увреждай. Не увреждай, това предполагам, това не е включено в десетте заповеди, но това включват други по-малки, такива като... Като какво? Да не правиш на другия човек онова, което искаш да не правят. Точно това. Това е не увреждай, нали? Да, това е. Няма повече. Да, това е в 15-та глава от Деяния на апостолите. Господ е Господ. Не правете на други това, което вие не искате да ви правят на вас. Това е, значи, го няма в десетте заповеди, да го има на друго място. И мнозина първи, това е последното, което чете, това е 35 стих за днеска, които мнозина първи ще бъдат последни, последни първи. Тие, които са били първи, ще бъдат последни. Това означава, че няма да се върнат на Небесното царство, пак ще само няма да се напред. Да сме сигурни, да сме сигурни... Тие, които са последни, какво ще стане? Пак са в Небесното царство. Ама трябва да стоим до край, нали така? Мнозина първи ще бъдат последни и последните първи. Аз мисля, че не е така. Аз мисля, че е това, което Господ говори за на апостолите. Оние, които искате да бъдете първи, трябва да станете последни. Какво значи последни? Да се смириме. Оние, които искате да бъдете първи, първи, ще станете последни. Аз съм ви казал за една сестра, която е имала видение, че сън, сънува, че отида на небето и влизала в един град, тук е един дворец, там е един дворец и тя си мисли, ангела я води, сигурно този дворец е за мен. Той дворец е за мен. Обаче ангела ѝ казва, във вашата църква има една жена, която седи в ъгъла на църква, но тя, като научи, че некоя сестра е болна и е налегло, отива при нея и я изкъпва, сменява и памперци, изкъпва я. Сготви, нахрани я и се отива. Върви по-натам, а под пак някаква къща, но по-малка. Тази сигурно е за мене, а не е за тебе. Тази е за еди кой си, който имаше
Ними имаше богатства и всичко раздаде на сиромасите и сега има съкровища на небето. Продължава да върви натам, натам, натам и накрая ангела води в една колипка, една стая, и където тук имаш една стая и на масата една тенджера с Бог. Ма Господи, защо това за мене? Защото през Твоя живот Ти си уварила една тенджера с Боб и се я занесла на един сиромах гладен. И той се е нахранил и те е благословил. Обаче си я забравил. Ама аз съм давала и други. Давала си, но си го правила да видят хората и да те похвалят. Те са те похвалили и си си изгубила награда. Свестява се тая сестра и казва: о, сега ще видите какво ще направи. И почва да прави, почва да раздава, обаче раздава по същия начин. Отново царува, че е в небето, отново там. Но Господи, аз раздадох, занесех на сиромаси. Ама църквата, знаеш, че го направи? Ми знаеш, всички знаят, че аз го направих. Ма нали пише да го направиш без да знае левата ръка какво прави десната? Без да знае. Ето ги първите и последните. Тия, дето ние ги мислиме за последни, Дуайт Муди казва, големи изненади ще има в небето. Много големи изненади ще има в момента. Небето. Ние се мислиме, че еди кой си първосвещеник или еди кой си папа или патриарх или митрополит, той е там. И най-големата, първата изненада ще бъде, че аз съм там, вики. Че аз съм там. Той е чрез когото Дуайт Муди е имал университет, който са изкарвали по 1000 мисионери. Тия 1000 мисионери са ги пращали по целия свят. По целия свят. И той каза, първо, аз ще бъда там. Второ, няма да намеря някои мои братя, за които съм бил абсолютно сигурен, че те са в небето. Няма да ги има там. И ще видя някои хора, за които съм бил сигурен, че не има мястото в небето, а те са там. Ето ги първите постъпи. А те преди да издъхнат се казват: милост Господи! А ония свеците са живяли някакъв порочен живот, скрит живот и ще ги търсим и няма да ги намерим. Ето ги първите и последните. Ще има изненади. Така и ние да не се изненадаме и да видиме в небето. Сега е това брат Петър Блаземо, сигурно има дворец на небето. Като отиде там да видите една колипка, мънинка и там в колипката брат Петър Вере. Защо? Защото всичко това той го говорил. Говорил, говорил, говорил пред хората. А какво е раздал, какво е дал, без никой да не знае. Без никой да не знае. И аз, когато умирах, се молих и казах: е, Господи, говоря, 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 от моите думи никой не е повярвал. Никой, аз не знам никой да дойде да каже: брат Петре, благодарение на твоята проповед, аз повярвам. И почнаха да идват един след друг: брат Петре, благодарение на твоите проповеди, аз, една сестра, тя ходи в мисля там некъде в православна църква, аз намерих Господ от твоята проповед, докосна ме твоята, след това дойде сестра ми. Господи, ти знаеш, че аз повярвах благодарение на свидетелството на брат ми. Той дойде дома и ми говори за теб. И почнаха да викам: е, двама, щом има, Господи, благодаря ти. Щом двама са повярвали. И сега от време на време се обади некой по телефона: брат Петре, аз повярвах от твоите предавания по Центрум Груп. От твоите предавания. Викам, там има заслуга брат Лазар, не аз, защото той уреди тия предаване и урежда. Не, не, аз повярвах от твоите думи.
Един ден дойде тук от Хасково, едно момче е там, брат Петре, попадна ми мирния договор. И аз повярвах от този мирен договор. Благодаря ти, че си написал мирен договор. Благодари на Бога, че Той го даде. Той е мирен договор. Брати и сестри, не го подценявайте. Не подценявайте мирния договор. Много хора казват, аз съм повярвал, Небесно царство ми е готово. Аз имам новорождение, Небесно царство ми е готово. Аз имам кръщение Святия Дух, говоря езици, Небесно царство ми е готово. Ама се огледайте в мирния договор, къде сме. Това правили, правих, и това правили, правих, и това правили, правих. Правих, и това правили. И какво трябва да направим? От сърце. Господи, отричам се. Правил съм, изповядвам. Отричам се. Отричам се. Ходих на врачка. Отричам се. Участвах в преди. Отричам се. Никога повече. И като се отречеме, да не ги повтарвам. Да не ги повтарваме, защото имаш тук един младеж, идваше и казва, брат Петре, омръзна ми да си изповядам. Ама как ти омръзна да си изповядам? Ти ме вика при свещеника, напиши си греховете, дър-дър-дър-дър-дър, а, така, прочете ми разрешителна молитва, аз се прочитам. Мина една седмица, пак отивам, пак същите грехове. Ма викам, пише тук да ги оставиш, бе, моето момче. Не само да ги изповядаш, но да ги оставиш тия грехове. Ама не мога. Ма като не можеш се събудиш във пада. Ма толкова е жесток Господ. Ма той не е жесток, той само казва. Той казва. Аз нема да ви съди. Исус казва, нема да ви съди. А кой ще ни съди? Словото, което ви говорих. Е, това Слово ще ни съди. И затова не го подценявай. Дай Боже, тук да сме последни, но там да сме между първите. И накрая искам да ви припомня. Спомням си сега за един православен архимандрит Методий. Ние го поканихме във Първа евангелска църква и аз спомня думите му. Той дойде, Христо Пройков, епископа на католическата църква, поканахме от всички деноминации. Дойдоха и двама от адвентната църква. И тогава, брати и сестри, такава радост беше и такова изпълнение с Божия Дух, че хората е така се движеше една вълна. Тук викаше Алилуя, там Алилуя, Алилуя. Е, това се въртеше така в кръг. Алилуя. Защо? Защото Бог иска братя да живеят в мир, не да се хулят и да се плюят. И тогава дядо Методий каза, ние, православните, почитаме светиите, Света Богородица и светиите. Обаче не е достатъчно. Не е достатъчно. Господ иска не само да ги почитаме, но да приличаме на тях. Защото светиите, не знам дали го помниш, ама аз съм го запомнил. Защото светиите няма толкова много да ни се зарадват, ако само ги почитаме, а изобщо не приличаме на тях. Но много ще се зарадват, ако ние започнем малко по малко да приличаме на тях. Защото те знаят, че тия, които започват да приличат на светиите, те ще отидат при тях. Те ще отидат при тях. И затова сега, аз знам, че ще ми се разсърдат много евангелски християни, които казват, ние сме свети, нали? Ние, особено сестрите. Е, какво толкова е направила Света Богородица? Родила го и толкова. Еми аз съм като нея. Е, като нея ли си? Точно като нея си.
Самото това сравняване е куштунство. Самото това сравняване, да се сравнявам аз с апостол Петър, апостол Павел и с некой, да се сравнявам. Еми аз съм като него. Какво си като него? Удариха ли ти три пъти по 40 тояги? Удариха ли ти? Какво казва апостол Павел? Не сте се противили до кръв. Не сте се противили. Аз сте се възгордели. Добре. Дай Боже да сме будни, трезвени, да устоим до край. Ако ще Господ, ще продължим. Сега, ако има някой да прослави Бога, сестра. Ай, Сашо. Заради проблемите на Кристина с заболяването и много хора ни изоставиха, аз искам да благодаря на Бога, защото Той ми даде всички вас, моите брати и сестри. Благодаря на Бога и Бог да ви благослови всичките. Амин. И тебе. И тебе. Аз искам да благословя Бога. Миналия път за първи път дойдох тук и от тогава не ме боли вече жлъчката. Слава на Бога. Слава на Бога. Брат Саш. Ами, моето свидетелство е свързано с работата и победната чух къде с началника и други колеги чувахме. И трябваше да пътувам някъде да накарам една машина, обаче се отложи за друга дата. И просто така дойде почивката непредвидена. И началника каза така, бе, той каза, благословен, защото се е помолил, обаче Господ е чул молитвата, пък него е началник и е горе на небето. И съм благодарен на Господа за това, че всеки един говори и те ме виждат най-добре в страни с това как работя, как се отнася към тях и това за първи път ги чувам от началника, защото той е невярващ и такива думи не съм чул никога от него. Добре. Друг. Кружка нема ли да дигне? Кажи се. И аз искам да прославя Бога, да благодаря на църквата, която се моли с мене, че преди 10 години още бях болна. Излекуваме Господ. При половин година, как година, се молихме за дъщеря ми, да забременее, да има бебенице. Сега имаме бебе на 3 месеца. И благодаря на вас всичките, че се молихте с мене. На Господ. Петър и на Бог, че ми помогна за всичко. Как го кръстихте бебенците? Бебе Михаил. Как? Михаил. Ми Архангел Михаил. Да. Да бъдеш син като, силен като Михаил. Еми, слава на Бога. Благодарим и те, сестро. Ето, да. Идваме, молиме се, еми ще се радваме като има резултат, нали? Радваме се. Аз искам да се обърна към всички брати и сестри. Благодаря ви, че ни помогнахте и отделихте от хляба си, да можем да платят за свещеник и за престоната дъщеря ви. Мога. Брати и сестри в Господа, моля да се помолим за физическо изцеление и депресия, сестра Господа. Комплексно изцеление на краката, вени, артерии, оросяване, кости, стави, кожа и ногти на всички останали части на тялото и душата. Здраве, сила и мъдрост от Небето, както ги използвам, за да не съгрешавам, а да бъда за слава Божия и радост наша. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, алилуя. Слава на името ти, алилуя, благословено името ти, Господи, на сините винаги, навсякъде, сега и до веки. Амин. Молитви за дядо Георги, който отиде ли си дядо Георги? За изцеление и спасение, за баба Маргарита,
Бог да ѝ подари вечер сън, успокоени и мир в дома ѝ. А на сина ѝ Петко Бог да даде сили, покаяние и спасение за майка ни Иванка и баба ми Вася, покаяние и спасение. Здравейте, брати и сестри! Пиша тази бележка, защото не знам дали ще имам смелостта да се изправя и говоря в църквата. Преди 3 месеца се разболях от двустранна плевмония и сега преди около 10 дни отново виждам, че имам проблем с дишането и отидох на доктор. Докторът каза, че са останали 2 тлеещи огнища и сега в момента отново ме лекуват от двустранна плевмония. Искам да ви помоля, ако имате на сърце, да се помолите за мен. Благодаря на Господа, че ми изпрати тези изпитания, за да ми покаже по какъв път съм се запътил и че отново ме придърпва при себе си, брат Венци. Амин. Добре, се молиме Господ да ни благослови. Може ли аз да попитам нещо? Кажи, питай. Вчера на календара пише, че е кръстов ден, нещо може да кажеш? Чакай, че не, аз се отплеснах. Кажи сега отново. Вчера на календара пише, че е било кръстов ден. Нещо да кажеш кръстов ден? Аз не я чувам. Кръстов ден. Вчера не е кръстов ден. Вчера кръстов ден е писал на календара. Кога е било кръстов ден? Вчера. Да. А можем ли да почитаме кръста Христов? През нощта има нощ. За това ли ме питаш? Дали може да го празнуваме? Не, нещо да кажеш нещо. Какво е кръстов ден? Нещо да кажеш. Еми, кръстов ден е деня, в който църквата си спомня какво представлява кръста. Кръста е бил позор и срам в Римската империя. Обаче този кръст Господ го освети и от позор и срам стана знаме на християните. Знаме на християните, с което още от най-древни времена църквата е говорила за кръста Христов и апостол Павел говори за ония, които много пъти съм ви говорил, а сега дори със сълзи ви говоря, че те станаха врагове на кръста Христов. Кои са враговете на кръста Христов? Ония, които предлагат друг начин на спасение. Нема друг начин. На Христовия кръст е изработено спасението на човечеството. Преди Исус не е имало друг спасител, по времето на Исус не е имало друг спасител и след Него няма да има друг спасител. Това е единствения Господ Исус Христос, който освети кръста и от предмет на унижение, на срам, стана предмет на освещение и на слава. Така че в кръста Христов се спасява всички ние, защото е оросен с Христовата кръв. Вие знаете, може би, че на Кръстова гора има вяра, че там има едно парче от Христовия кръст. Когато Константин и Елена отиват в Йерусалим, нареждат специално царица Елена да се търсят кръста на Исус Христос и наистина намират 3 кръста. Не знам дали знаете това. Поверие ли е? Не, не, това е история. Историята, да. Намират 3 кръста, заровени, затрупани. И има някакво дете, което е починало.
и носат детето при първия кръст, нищо, при втория нищо, при третия слагат го на кръста и детето оживява. И тогава решава, че това наистина е Христовия кръст. И тя нарежда да се нареже на парчета и по едно парче да се прати по цялата империя. И в България е изпратено такова парче на Кръстова гора. И там хората вярват и отиват, и аз ходих два пъти, и там се усеща особено помазание. Усеща се особено помазание. Когато се молим. И хората, и вчера е било пълно там, но, какво да ви кажа, хората обикновено отиват, отиват за здраве. Отиват на Кръстова гора, за нищо лошо не има в това. Слава на Бога, че търсят здраве. Ама като ги попиташ, вярваш ли, че Исус е Син Божий, някой от тях казват, ами може и да имало такъв човек, ама не е сигурно. И когато ние отидахме, там има една чешма, нали, която считат, че от тази чешма тече вода, която е лековита. И огромна опашка. Обаче сестра Бойка пререди всичката опашка. Там отиде отпред и каза, бе, моля ми се за един тежко болен човек, моля ми се малко водичка за... Наточи ми те, да, да, може. Тежко болния беше брат Петър Бел. С хитрост, с хитрост и ми донесе малко от тая вода и аз си приснах, защото ме болеха очите, приснах си на очите и очите ми се отвориха и като погледнах, виждах, надолу из роботите, дърводопите, някакви дървета ги виждах. Отвориха ми се очите. Значи, опитах го, ето казвам, Бойка с хитрост, отиде там и излага хората, че е един тежко болен. Тежко болен е брат Петър. Но, там до тия чешми видехме неща, които едно дърво, като са копали там пътя, от дървото стоят корените, така корени. И като се на ловили там хората и като стискат корените и държат корените, е страшна работа. И Бойка също отида и при тех вик, нали ние минаваме там и така. Тия хора още малко ще се заредат, вика, с енергия и ще почва да светват. Какво е това? Ами, ерес, заблуда. Корените ще държиш кола, други па прегърнали дървета. И един там пита, един овчар, вика, извинявайте, имало някакви камъни тук около Кръстова гора, които излъчвали много, вика, енергия. И той вика, ония на луна, бъде, вика, там има камъни. А викам, що го излага човек? Къде е търнал да търси камъни? Тук на Кръстова гора за камъните ми е дошъл, али... Но и друго нещо се случи и да се молим и за тая сестра Таня. Там се запознахме. Ние сме наседали, наклали сме огън. Едни дебели дървета сме наредили и около огъна сме се наредили. И си говорим и си пеем. И по едно време, така, надясно малко, една група почва да пеят. Обаче, на този ден е строг пост. Ни хлеб, ни вода. Малко настрани въртат едно чеверме, едно агне. Въртат и печат агне. Точно там, на Кръстова гора. И по едно време тие ядоха, пиха агнето и почнаха да пеят. Партизан за бой се стяга, метна пушка на рамо. И там клисарката, още не беше построено това, което е сега, излиза от църквата, отива и им казва нещо, но ние не знаем какво. И след това при нас идва една жена и едно момиче. И казва,
тая жена ни прокле. Какво ви прокле? Ами ние като пехме там, нали, ядехме, пихме и пехме, тя дойде и каза: вие сте много лоши хора, и си отиде, вика, в църква. И като ни заболеха главите, ама ни болят главите, ето и мене, тая Таня, там се запознахме с Таня. Моля ви се, молете се за нас. И така ние се помолихме за тия хора, те останаха при нас. Таня дойде тук да учи и сега Таня е получила инсулт. Лявата и страна е парализирана. Ще се молим за Таня за изцерение. Тя се обади онзи ден, каза, че е по-добре, но па майка й е получила кръвоизлив и са я откарали в болницата. Тя живее с майка си. Миналия път ви казах, подарили са ми салтира на Свети Ефрем Сирин, преведен от Архимедит Методий, тя и мъжа й, Симеон. Но преди две години, като е получила инсулта, зарезал я Симеон и никакъв го няма. За съжаление, ако ме чуе Симеон, да се сети за Таня и да се погрижи, защото тя сега не може да ходи. Ходи с проходилка, боли я много този крак, защото тя ходи на този крак, го натоварва. Молихме се, тя се обади и вика: крака ми мина, добре съм, рамото ми мина, но още не е освободена, а ние сме свидетели напоследък, че двама или трима души Господ ги изцери точно от такива инсулти. Един от тях е Румен, който си кара колата вече, ходи, той па беше десната страна. И така, много народ вярват, че там има едно парче от Христовия кръст. Но като отиват там, е добре да слушат, да се молят, да участват в литургията, да участват в молитвите, да участват молитвите. Сега ще се похвала малко, ама аз изкачих през нощта, там имаше един отец Василий. И аз изкачих на един върх там и той пее и аз му отпявам отгоре от върха. И тая светла, светла ме е познала една слабичка им от дружба, не от младост едно. Казала на сестра ми: брат ти пееше горе от върха. Ама то ти идва, ама да пееш, ама ти идва един глас, ама то всичко това е от Бога. И аз знам, че там на това място беше Господ. Голямо помазание, с голямо присъствие. Усещам го. Не сигурно заради частицата от Христовия кръст, а защото сме отишли там и си спомняме за кръста Христов. Какво имаше, какво стана на този Христовия кръст? Моето и твоето спасение. Там, на този кръст, беше изработено нашето спасение. Затова, когато са изпитвали християните в Рим, дали са християни, са ги карали да се прекръстат. Когато има един свети, Василий врач, който много го величаят другарите и го читат за реформатор на църквата, но той бил богомил. И в Цариград, когато съдат богомилите, правят две такива клади. И на едната клада има кръст. И императора казва: които искат да умрат като християни, да отидат при кръста и да се прекръстат. Които искат да умрат като богомили, да отидат на другата клада. И половината от хората отиват при кръста и се прекръстват.
Другата половина отива и Василий, и брач отива на другата клада. Запалете кладите, палат кладите и императора казва, всички, които са при кръста, са свободни. Всички, които са отишли при кръста, са свободни. Така ще стане и в съдния ден. Всички, които приехте жертвата на кръста на Господ Исус Христос, Господ ще кажете свободно. Всички, които отвърлихте Христовия кръст, апостол Павел не говори тук за антихристи, той казва, говорил съм и, както сега с този говоря, врагове на Христовия кръст. Врагове на Христовия кръст. Те казват, нема нужда от страдания, нема нужда да страдаме, нема нужда да ни гонят. Ние сме проспериращи християни, ние забогатяхме, ние сме богати, нямаме нужда, а Господ казва. Богат ли, сляп, глух и ням. На Лаодикия. Ние забогатяхме. Обаче в Рим е малко по-различно. В Рим изкарват християните, направили са им един кръст от дърво и казват, който целуне кръста, на кръста. Който, нали, така съм го чувал, може да е легенда, който плюе върху кръста, е свободен. Така са ги изпитвали. И тия, които са целунали кръста, са ги разпънали и са загинали като мъченици. Тия, които са плюли на кръста, римляните са ги освободили, само че Господ няма да ги приеме. И затова има и такива, и другите, които пък считат, че като си носят кърче, ето тук аз нося едно кърче, това кърче ми е подарък от един алпинист, който в Алпите е паднал от един връх и е летял към една пропаст и е бил абсолютно сигурен, че долу ще бъде смазан на нищо. Паднал е в пропаста, обаче е паднал така, че е било някаква преспа, че той е паднал така по преспата надолу и никаква дръскотина по него. За съжаление, забравил съм му името на този алпинист. Но той ми подари, брат Петре, слушах те, моля ти се, ето ти от мене едно. Това кръче за спомен за мен. Аз съм го забрал, как се казва, но сега, ако е жив и здрав, да го благослови Господ, да му даде здраве и живот, да катери там върховете, макар че аз не го одобрявам това, да се катерат горе по върховете. За кого се катерат? За слава. Пълно безмислие. Пълно безмислие. Защо? Защо да се качи горе на върху? Абе има нещо. Така че Бог да го благослови. И така. Внимавайте с отношението ви към кръста. Внимавайте да не плюете кръста. Внимавайте да не горите кръстове. Защото някои си пострадаха от Рим Перин. Селата около Рим Перин. Са минали там, проповедници са им крали, изгорете иконите, изгорете кръстовете, изгориха ги, фърлили се ги в туалетната и с брат Томи Караколев ни поканиха и ние ходихме от село на село. И вече като разбрахме още първите, че това е причината от тия, фърлихте ли иконите и кръстовете в това? Да, ело там ми са проблеми. И некои не получават освобождение. Така е същата история и с Галина. Галина е послушала братя от Божия църква и изфърлила всички картини, икони с християнски в кофата за буклук и от тогава не може да дойде на себе. И се молиме, и сме се молили, и пак се молиме, и нема освобождение. Защо слушате такива учители? Това са, вика, идоли.
Какви идоли са? Образа на Исус Христос. Картината и Гециманската градина Исус се моли. Какъв идол е това? Ао, брат Петре, дойдоха едни художници от племен, от Божия църква дома. Ао, брат, какво бе? Ма ти имаш идол тук, бе. Какъв идол? Ма ето на стената, вика. А вика, вие сте художници, бе, какъв идол? Какъв идол, бе? Това ми напомня за молитвата на Исус Гециманя, кръвта, това потамо стана на кръв, когато погледна и си спомня за този случай. Какъв идол? Ма ти се молиш на икони. Никой не се моли на икони. Аз не познавам човек, който да се моли на икона. Не познавам такъв човек, който казва: икона, изцери ме, икона, спаси ме. Спаси ме. Моли се пред иконите. Тук дойде един брат и казва: главата ми, понеже гледам порнография, главата ми, само гносоти, което съм го гледал, то ми е в главата. Брат Димитър му каза да сложи такива картини, библейски сюжети на стената и като се моли да гледа в тях и тия главата му гносотиите ще се пръснат. Но ние казваме, не е нещо безобидно да се гледа порнография. Ще ви се напълнат главите с тия гносоти и после не може да се отървете. Това е дух, демон. Демон на порнография, който ще ви преследва и ще ви съсипва. И не може, не е само той. Много хора са идвали при мен, и мъже, и жени, и вика, главата ми е гносоти и само. Щом коленича да се моля и това пред мен. Защо? Може ли християнин да се удоволства и да гледа порнография вечер, си пусне там и гледа гносоти? И затова Дейвид Уилкерсън казва 33 основания да изсвърлиш телевизора от дома. Имате много здраве от брат Илия. Свещеник в Правец. Дошли са му на гости руснаци. Той е сложил там от южната страна една огромна картина на Исус Христос Гециманската. Той от мене я преснима. Ама е, какво да ви кажа, грамадна. Да. И руснаците много одобрили тази картина. И след това му казали: абе, защо вашите икони, православните, а това са дошли православни свещеници, владици там, защо иконите, които ги рисуват вашите иконописи, са много нереални. Много нереални. Такива бърчкани, измъчени, изпити, докато руските икони на Света Богородица, на други, нали, свети, ще видите, че те са естествени. Все едно гледаш един човек на среща и са нарисувани така, че по-лесно да можеш да го спреш. Вашите икони, вика, ни плашат. Вашите икони са направени като че да ни плашат. Нашите икони са направени да ги харесате и да ги обичате. Не знам дали това е така. Но аз си мисля, че тия светии, които са били рисувани, те наистина са били изпити. Голяма част от тях са били мъченици. Те са били кожа и кости. И не може да ги направим такива, нали, като мене или така с коремчета. А те са били изпити кожа и кости, затова така са ги рисували. Но едните прави и другите прави. И сега, нали, ние бехме там на някакъв манастир, един монах казва: нали, молите се, кръстите се, вика, обаче не знаете как да се кръстите. Едни се кръстат така.
Така вика се кръстат руснаците. Веднага ще ви помислят за руснак. Други се кръстат така. Така се кръстат, вика гърците. Ако така се кръстите, ще помислят, че сте грък. Българите сме нещо средно. Между гърци и руснаци. Кръстиме се така. Нали, средно. Не така. Не така. Но дали флагат тия хора, който се кръсти, ако не флага на всеки случай, нали? Вие знаете, че Константин, Алек Константинов пише там за Бай Ганю, ем се кръсти, ем се посмива. И вика, ем се кръсти, ем се посмива. Та и Бог да не обиде, ама и дявола да не го наскърби, че се е присмел на кръста. Такъв по-добре да не се кръсти, ако ще се присмива. Аз пък знам едно малко по-различно. Просвети ума ми да мисля за небесните, а не за земните неща. Помогни ми да не мисля само за корема си, укрепи десницата ми да върша Божиите дела и изпълни сърцето ми с любов към всички врати. Нали, това пък ми го каза една монахиня. Нали, всеки може да си го измисли нещо, но да бъде с някакъв контекст, не само така. Такова кръстене какво е? Малко като заклинание. Вие знаете, че евангелските християни не се кръстат по принцип. Бехме в Ахелой. Дойдоха една група, ние бехме в една църква, там, така православна църква в Ахелой. Дойдоха и хората се прекръстиха. Влезнаха вътре и аз питам, с кой бехме там с Васко и Стефан. И тия хора се прекръстиха, както гледат. Други влизат, разглеждат църквата и си излизат. Казват име това, така, това, така и си отиват. Едни обаче влезнаха и се прекръстиха. И като свърши там службата, свещеник каза, благодаря ви, вие сте християни, ама защо се кръстите обратно? А те се кръстат така, нали, обратно. И те казват, еми, защото сме католици, ние така се кръстим. И аз питам един свещеник тук в Света Троица, с Лазар бехме, ама защо православните се кръстват така, а католиците така? Ми вика, за да не бъдеме като католиците. Много просто. Но защо трябва да не бъдеме като католиците, но и те са християни? А вика, ма защо давате Господна вечера с квасен хляб? Еми да не бъдеме като евреите. Да не бъдеме като евреите. Значи да не бъдеме като евреите, да не бъдеме като католици, да не бъдеме като такива протестанти. И какво да бъдеме? Да бъдеме Бай Ганю. Нали, ние българите сме най-големата работа. Ние българите. И разни вицове има. Германеца паднал, руснака се провалил, американеца и той, и Бай Ганю винаги е отгоре. Ама така ли е? Ма не е така. Не е, защото ние не имаме представа колко милиона християни има в Америка, които са искрени, които се молят, които плачат пред Бога по целия свят. Колко искрени християни има в Русия, които са минали през страшни изпитания и те са носили кръста си по концлагери, по къде ли не. Те са измъчвани заради вярата, заради Христос. Само ние българите сме най-важни и трябва точно така да се кръстиме, ни така, ни така. А така, нали? Тия три пръсти означават Отец, Син и Святия Дух, двойното естество на Исус. Син Божий и човек. Бог и човек. Те пък така, нали? Ама това така е човек, човек са го наредили. Добре, извинявайте, че се отклонихме толкова, ама вчера е било кръстовен, нека да чуем нещо за кръста.
Моля Бог да ме пази от рак и сърдечни проблеми и да ми даде другар в живота. Амин. Моля Бог да ми помогне в отношенията с Борис. Имам ли право да съм с него? И изчисти живота ми. Имаш ли право с Борис да бъдеш венчана ли си или не си венчана? Ако не си венчана, нямаш право да бъдеш Борис. Нямаш право. Защо? Защото това е блудство. И сега, маса хора вече си вярват, защото така се проповядва, че не е имало кръщенета по времето на Исус. Кръщенетата, т.е. не кръщенета, венчавки не е имало. А венчавките били започнали 1880 година, били започнали в католици, в апостоли и православни. Това е лъжа. Това е лъжа. Какво правеше Исус в Кана Галилейска? Къде беше? Ма на сватба. На сватбата. Какво се прави на сватба? Събират се младоженците, женят се. Какво каза на самарянката? Иди доведи мъжа си. Нямам мъж. Право казваш, че нямаш мъж. Защото петима мъже си водила. Водила ги. Как ги е водила? С юларче ли? Как? Като кучен. Водила ги. Спала е с тях. Живяла е с тия петима мъже. И той е, който сега имаш, не ти имаш. Защо не имаш? Защото не е венчан. И вие казвате, не има значение. Еми няма, ама. Ама. Запомнете това, което чух. И вярвам, че от Бога. Всички, които считат блудството и прелюбодеянието за нищо, имат пред себе си отворени вратите на ада. Имат пред себе си отворени вратите на ада. Считат го за нищо. И ние сме свидетели на едно момиче, което се разболя от рак. И ние се молихме на една дреха, Господ да й цари. И дойде един летец в моя дом, рус, хубав, красив офицер. Напоследък се чувствам много зле. Нещо се чувствам зле, некомфортно. И аз чувам. Ще се разболе и ще умре, защото изневерява на жена си. Той се усмихне и каза, хе, задирам жените. Сънувах съм, че се намирам на централна гара и оттам се спускам с един асансьор надолу в земята. И се намерих в една такава зала и там една железна врата и пише ад. И пред вратата стои един грамаден мъж, грозен. Но аз чувствам в себе си, че имам някаква власт на този, който стои там. А там пред вратата стои офицера и това момиче, което беше от Божия църква и се разболя от рак. И аз попитах това, който е на вратата. Тия защо стоят туха? А той отговори. Защото той е прелюбодеец, а тая е блудница. Чакам ги, за да ги хвърля в ада. И ние казах му аз на този човек, имаше една стара Янка, работеше в същото поделение и тя дойде и бе брат Петър, он е офицера, се е разболял от рак на лимфите. От рак на лимфите. И викам да спре. Господ, помнете си жената, която беше хваната в самото дело на прелюбодеяние. Жено, осъдиха ли те? Не, Господ. И аз не те осъждам. Иди си и не
съгрешавай. Спри. Обаче и тази Траянка казва, има жена, вика, като картина. Красива, добра, мирена, кротка. А се е хванал, вика, с един орел. Предавам и думи. Едно грозотило, вика, един орел и целото поделение му се подиграва, а тя магия ли му е направила, какво го е умотала. И на това момиче ние се молихме и помазахме една дреха. Дома у нас се молихме и имаше карантина, имаше грип. И не пускаха да се занесе тая дрешка там. Обаче пускаха чужденци. Димчо имаше един приятел, иранец, Дълшат, се казваше, Дълшат. И ние дадохме дрешката на Дълшат да занесе, да се моли, молиме за това момиче болно от рак. И Дълшат се връща и казва, когато й дадах дрехата, тя казва, абе не ме занимавай с тия глупости, вика. Извикай ме, еди кой си от тия, тя, нали, посещавала е Божия църква, но се е хванала с тия рокерите. Нали ги виждате рокерите? Черепи, кости и така нататък. Иди ми извикай един от рокерите тук, да се видиме с него. И той отива, намира го, води го, обаче не го пускат вътре в болница. Не го пускат болница. И той отива при нея и казва, абе на вратата, обаче не го пускат. Абе, момиче, вземи тая дрешка, тя е осветена, ние сме се молили на нея. Господ ще ти изцели. Абе, махай се с тая дрешка, викаме. И както си говорихме, изведнъж започна да крещи и да вика. Ужас, ужас, ужас! И издъхна. Това са думи на Бог. Ужас! И наскоро, може би след половин месец, сестра Янка каза, знаеш какво стана с офицера? Какво? Ами умре. И двамата читат прелюбодейството за нужда, блудството за нищо. Нищо. Както ги учи дановистите Петър Дано. Разнообразие в любовта. Блудството и прелюбоданието било разнообразие в любовта. И пише там, некой гледа една мома, харесва му, хубава е, ожена. Живеят един-два месеци, не се разбират. Еми, щом не се разбират, това означава, че те не са сродни души. Те не са сродни души. И той трябва тая да я зареже и да си намери друга, сродна душа. И все си търсят сродни души. Сродната душа. А той, който иска да се жени и да си намери сродна душа, да отиде на астролог. И астролога, когато реши да се жени, да я заведе при астролог и астролога да каже, тая жена подходяща ли за мен или не е подходяща. И тия братя, дановисти му верват. Е на тия глупости. А астролозите знаем кой ги ръководи. Кой ги ръководи? Падналите ангели. Нали, прочетахме тия неща, много се забавихме. Ще се молиме, кажи. Може ли да се помолиме да препътуваме, Бог да пътуваме? Къде пътувате? До Турция пътуваме. За Турция? За самолет? Пеша? Пеша. Ама така са ходили нашите деди от тук до Йерусалим пеша. Вие какво си въобразявате? Качи се на самолета, хоп! Два часа има в Яруса. Аз ходих и съм хаджия. Хаджия е бил он, който от тук печа е стигал до Витлеем. Той е хаджият. Отида на поклонение. Макар че и на мен ми дадоха 3-4 такива дипломи. На френски, на английски, на български и хаджи Петър. Ще се молим. С какво ще пътувате? С автобус. Автобус. Господ да пази този автобус. Заради вас ще опази и другите. Заради вас ще опази и другите. Вярвай. Кажи се. Аз искам да благодаря на Бог. Малко късно разбрах за нещо, което е трябвало да се случи с моето семейство в Гърция, като бяха на море. И една лодка, която на негов приятел са искали да излезат, низлят с децата. Да.
Някой махна от тапата отдолу. Се тя се напълнила с вода през нощта. Това е направено умишлено, защото тя не може да се махне нито от вълните, нито от нещо друго. И хубаво, че те не са искали... Не са били... Не са тръгнали с нея. Да. Не. По-късно някъде се добяда, зет ми е отишъл до нея и е чул това бучене, което се пълни там, не знам какво се чул. Да. И просто, тъй като аз се моля всеки път за тях, искам да му благодаря за закъснение, че е запазил и децата, и тях. Да. А и чужди деца е трябвало да има. И просто е щело да бъде... Щело да ги обърне бурята. Да. Това е Божа работа. Но това е направено според мен умишлено, не може да бъде... Ама нищо, че е умишлено, бе. Бог го е допуснал. Бог го е допуснал. Умишлено мина дупчиха гумите на колата. И аз трябваше да карам баща ми в Исул. А аз не разбрах, че това е белек от Господ. Да не го карам. Да не го карам. Но казах там на сестра ми и на втората му съпруга, абе това е белек, да не го караме там, бе. Не му прави гумите. Сменяваме гумите, правиме гуми, качихме го, закарахме. И прегледа го там професор Константинов ли беше, какво беше. Колко години си? 78. О, браво, браво! Браво, браво! Е, тук ти изписваме едни нагребки. Отива да му правят нагребки и ти там си стал така. Боже, Боже, такива нагребки, тия са двойни, тройни, то за стар човек не става, бе. Обаче той да ми се направят. На 16-та на гревка баща ми пожълтя. Господ ни е подсказал с тия гуми. Не го карай. Така че, дали тапата вал, дали режат гумите, дали нещо друго. Пана ми една гума. Пана ми една гума тук до Казичен. И аз се смених. Четирите ми гуми беха такива зимни, а тая е летна. И като смених тая гума, продължих и малко след Долни Богров, един тир спира, две-три коли спират, и аз натискам спирачката и колата се завъртя около тая летна гума. Иначе щех да се блъсна в тира и не знам какво ще да стане. Тая гума ме завъртя и аз застанах е така до тира. Отзад, от задниц, е така. Тая гума. Ето, някой път Бог го допуска и ние мрънкаме и роптаме. И сега, сега ли трябваше да правя тая гума, тук да сменавам гумата на, точно на моста горе над Казичен. Смениха и Господ ме опази с тая гума. Иначе щех да се залепа направо отзад. Това щеше да стане. Затова, каквото и да става, благодарете. Аз съм ви казал с мен какво стана. Командироват ни в Германия. И ни качват... Не, в Чехия беше. Чехия. И ни качват в един самолет Ил-18. И ние вече се настанихме. И идват по едно време и казват екипа за Чехия да слиза. Да слиза. И да се качи на един там немски самолет. Ил-14. И моите колеги бехме 10 души мърморат. Защото на тоя Ил-18 дойде една делегация от Перу. Тук имаше някаква конгресна компартия. И тая делегация се качиха на този самолет. И ние се качихме с този немския самолет. Обаче в мен имаше един страх, че има, че стане някаква катастрофа, защото излезна директора на Балкан, по-беше фирмата. БГА. А?
БГА Балкан. БГА Балкан, другари, е единствената авиокомпания в България, която не е регистрирала самолетна катастрофа. Викам, леле, тоя глупак, какво дойде и го изкара и сега сигурно стане катастрофа. Ама това не е верно. Това не е верно. Панчо, това съм чул с ушите. Ама той е имало катастрофи, но не са ги, са ги крили. Ама той излиза и казва, че няма. И аз за това си мислех, ето, свалят ни сега, тая таратейка има да ни друса Ил-14, а уния баровци се накачиха там и всичко роптая. Тия колегите, работниците роптаят. Уния баровци ще ги казват си нас ни вкарах на тая таратейка. И тая таратейка в Будапешта спреха и не иска да излетат германци. Единия двигател не иска нещо да работи. Не ще да работи. И стояхме 2-3 часа, ремонтираха го, качехме се, закъсняхме много и слизаме в Дрезден и ни посреща един полицай и казва, показва ни там една снимка, българишен флук капут. Български самолет катастрофира. Тогава е загинала Катя Попова. И са загинали тия от Перу. И ние всички мърмориме и тия баровци, а Господ ни сваля, за да ни спаси живота, а ние какво правиме? Роптаеме! Роптаеме! Затова, Цветелино, не бой се! Само заради теб Господ ще запази самолет. Когато пътувах за Чили, се молихме. И тук стана една си, ау, виждам една катастрофа, един самолет пада в океана и брат Петре, не отивай. Не отивай. Обаче аз си се молих сам за себе си, Господи, ето белега, поставям пред теб белег. Директора ме праща в Министерство на машиностроенето с една молба да бъда изпратен в Москва командировка. Отива в Министерството. Ако трябва да не пътувам за Чили, ожесточи сърцето. Не. Мечи. Та, точно така. Ожесточи сърцето на този Лозанов да ми изгони и аз да си замина за Чили. Ако обаче наистина има някаква опасност, че такъв самолет ще катастрофира и аз ще бъда в този самолет, моля те, нека се съгласи да отида в командировка в Москва. Отивам при Лозанов, давам му писмото, той го къса и чете. И се ядоса и казва, бе, вашия директор има ли акъл, бе? Абе, това е лут, бе, за какво ще пращам сега в Москва тебе? Каква работа имаш ти, един монтьор в Москва? А тя историята е такава. Да ме прати в Москвата, като кажат екипа за Чили да тръгва и директор да каже, ме Петър Велев е в Москва, той не може да дойде сега. Е, кой да отиде? Как кой? Аз? Нали? Директор. И така аз и заминах за Чили. Опасността обаче я имаше. Тая сестра е видела видение за моят, който пада по океана. И продължават нещата. И идват при мене и ми казват, трябва да ти удължим командировката с 10 дни. Air France лети през 10 дни, обикаля там през Латинска Америка и се връща обратно. На всеки 10 дни. Защото, мне, които са техници, знаят, короната и пиньона на мотокара, зъбите са изронени, аз не мога да ги залепа. Пратих телекс да изпратят една корона, един пиньон и лагери, съответно там, за да могат да ги сменят, това може да стане
до 10 дни да бъдат изпратени резервните части. Така се обаждат от Балканкар. Обаче Господ какво прави? Тамошният търговски представител пише, удължете командировката на Петър Велев с 10 дни. Директора на завода отговаря, Петър Велев веднага да се върне в България. Посланника пише до Министерство на външна търговия да се удължи командировката на Петър Иванов Велев с 10 дни. Директора на Балканкар отговаря Петър Велев да се върне в България. А пишат трети телекс и аз си тръгвам. Обаче се моля, Господи, да останат. Посланника ме вика и ми казва, ще ти платиме тук от посол. Защото като се оправи това мотокар, че се купат нови, нали, това е, нали, проварихме се тук. Абе, това се случва на сигурно 1 милион електрокари, точно на нашия, ще се чух, нали, бай Ганю. Кажи какво да правим, ако ти кажеш, оставаш. Утре сутринта идвам и ми казвам. Вечерта се моля, през нощта сънувам сън, че от небето слиза две корони, слиза две отстрани, средата се чува глас. Веднага се връща и в България. И аз отивам посолство и казвам, на моя отговорност не се съгласявам. И той посланик ми казва, разбирам те, вика, защото аз съм далече, ти като се върнеш, ония нашите другари вика, ще те изкарат американски шпиони, който разреши да на своя глава да се... И кой знае какво моята пратят някой концлагер, че си си удължил сам командировката с 10 дни. Щом казваш, заминавай. Заминавам, прибирам се. След 10 дни самолета на Air France излета от Каракас. Самолета, в който аз ще трябваше да лета, ако бех казал, оставам, и бех се полакомил за тия, дето ще ми платят 10 дена надница в долари. Излита от Каракас. Каракас е така града на един хълм. Нали, така е хълм, така то става едно големо сладче там тия години. Излита и жителите на Каракас виждат как самолета на Air France се запалва в небето и пада в океана. В този самолет, ако бех казал, ако бех поламтял за 10 дни, нали, или за доларите, сега рибите отдавна да са ми изяли. И ако не бех послушал, веднага се върни в България. Ако, абе, това не е от Бога. Тая сестра е видяла падане на самолет. Верно ли е видението? Верно е. Видението е верно. Обаче трябва да бъдем послушни. Защото непослушанието е равно на какво каза Самуил. Е, Бог каза на Самуил. На чародейство. На магиосничество. Бог ти говори нещо, ти постъпваш обратно. Той ти каза, не пипай това, ти го пипаш. Чародейство. Защо? Защото Бог каза на Адам и Ева, не пипайте от плода на това дърво. А те какво направиха? Не послушай. Какво направиха? Послушаха дявола. А когато послушаш дявола, това се нарича чародейство. Разбрахте ли? Добре. Айде да се молим, че... Но се надявам, че тия свидетелства... Не се бойте, щом си ти на самолета, Бог заради теб, че опай царя. Но от 89-та година няма авиокатастрофа в Балкан. От 89-та. Ама Панчо имаше един ту ягоди, ту череши. Знаеш ли за него? Не знаеш. Беше се ударен един ту, натоварен с череши. Е тук на Стара планина. Ударил се и е станал там около този върх, който беше на Стара планина. Само череши и ягоди. И тогава народа почна да казва, ту ягоди, ту череши.
ту, ягоди ту, череш. Не се радваме, а те са го пред... Оказва се, че са го претоварили. Много са го претоварили и той не е могъл да мине на стара планина и се е треснал. Това е възможно да е било преди 89-та. А, преди 89-та. Кажи. Елия? За Теодор беше 3 дни на детска градина и е болен с температура сега. Какво да правим, бе? Тия детски градини, некои казват, че тия лелките нарочно ги оставят да настинат, за да нема хора там и да си пият кафето и да има 5-6 деца. Здравейте, има. Оставих една бележка с 3 нужди там. За 3? За 3-ма човека една бележка оставих. И за мен е също, за моите неща. Няма бе, сега са... Ааа, още една отдолу е. Ето е, от тя се е залепила за други. За изцерението от тежък грип, щитовидна жлеза. А, то отпред започва. Брата и сестри, моля ви да се помолим за сестра Майя. За бебето в утробата и е зле. Лекарите се чудят още как е живо. Същото за изцелението на сестра Силвия, за изцеление от тежък грип, щитовидната жлеза и гръбнака. И за Михаил, сина на Деси и Наско, за покорство и спокойствие в училище. И за Теодор, и за Галина, една стара Галина, която е временна и също много се страхува. Тя е трети или четвърти месец, има проблеми, Господ опази това бебе. А и това детенце и всички нас, Господ да ни помилва. Господи, слава да бъде на името Ти. Ние Те молиме за тия нужди. Смили се за тях, Господи. Молиме Те, Господи, за Маргарита, за Георги. Изцери го, върни го. Да бъде жив и здрав, независимо от възрастта му. Молиме Те и за Маргарита. Господи, подари нощен сън да спи спокойно. Молиме Те за Петко. Дай му покаяние и спасение. Молиме Те за Иванка и Васка. Покаяние и спасение. Мило за брат Христо и цари краката му, Господи. Всичко в краката му. Нема нужда да ти ги изброяваме, защото ти знаеш колко клетки има в краката на брат Христо и те молим всички тия клетки да бъдат възстановени и царени. Молиме Те, Господи, смили се за тази сестра, която е... А, това не е сестра. Брат Венци, преди 3 месеца е бил болен от двустранна пневмония. Тя отново се е разболял и затова те молиме, Господи. И аз съм боледувал няколко пъти от бронхоплемони и ти си ме изцерявал. Нека и Венци бъде между изцерените. Милост, Господи, за сестра Майя и бебето в утробата й, изцери го. Лекарите, Господи, да не се чудят, а да го видят здраво и пак да се чудят, че Ти си мощен и изцеряваш. Молиме Те за Силвия, изцери я от тежък грип, щитовидната жлеза, изцери гръбнака й, изцери малкия Михаил, Господи, и помагай му да бъде покорен и спокоен в училище и да не се притеснява от нищо. Милост, Господи, за тази сестра в отношението й с Борис, помогни му и на Борис и на нея да бъдат да живеят според Божия стандарт. Молиме Те, Господи, не допускай тази сестра, която ми пише, тази бележка, която ни пише и цари сърцето й. Премахни проблемите в сърцето и опази я да не се разболее от рак. Тя много се страхува от тази болест. Ние те молиме да я бронираш и демона на рака да се докосва до нея. Но също те молиме да промислиш за другар в живота й.
милост за сестра Йонка, също да промислиш за другар в живота и за подходяща работа. Милост за Русица, за работа. Господи, милост за Ели от Герман, за работа и другар в живота. Милост за Бойка, за другар и работа. Милост, Господи, за всички Твои люди. Милост за Валентин, милост за Владимир. Милост, Господи, за Лора, за изцеление, спасение. Господи, бъди с нея и промисли за другар в живота. Молиме Те за Николай и другар в живота му. Молиме Те за брат Сашо. Пази го в работата, помагай му, благославяй го, но промисли и за другарка в неговия живот. Господи, благослови сестра Цветелина и майка и сестра и може би ще пътуват за Турция. Ние те молиме този автобус да бъде ръководен и пазен от ангел Божий. Благослови водача на автобуса да не нарушава правилата за движение по пътищата. Моля те, вразумявай го, Господи, да стигнат живи и здрави в Турция и живи и здрави да се завърнат. Милост за Йордан. Смили се за Йордан, Господи. Укрепи здравето му и възстанови го. Милост за сестра Таня. Господи, вразуми този кмет. Той е временно кмет. Ние те молиме, ако прави някакви сметки без кръчмар, иска да събори там жилището и магазина на сестра Таня, за да си построят голям блок. Ние те молиме, Господи, Ти да разкриеш намеренията им, ако има нечестиви намерения и затова са спрели токът. Господи, помилвай брат Иван, сестра Мария Тервел, помилвай ги, благослови ги. Сине Давидов, молиме Те за брат Кирил и целия му дом. Мило! Може ли да ти кажа нещо? Сега малко се обади една сестра и ми каза да ти кажа на тебе, на твоя братовчерка някакъв син. На кой? На тебе, на някаква твоя братовчерка някакъв син са го пребили. Бил в Исул. На твоя братовчетка син, Любчо се... Братовчетка? Били го прибили сега и бил в много тежко състояние в момента. В момента къде е? В Исул. В Исул. Любчо. Да се молим за него веднага. Любен ли? Любен, да. Да. Кой е това Любен? Абе, на твоя братовчетка син. Е, не мога да се сета. Любен. Кой е това, Любен? Господи, Ти го знаеш. На моя братовчетка син Любен е в Исул. И ние те молиме да го защитиш, да го опазиш, да го спасиш, да изцелиш тялото му, да изцелиш и душата му, да изцелиш и духа му и да го върнеш от смърт в живот. Слава Тебе, Господи, милост, милост, Господи, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, помилвай ни, молиме Те, мъдрост ни дай, за да можем да познаем каква е дълбочината, каква е Твоята воля, какво е Твоето царство и да се стремим към небесното царство, към бъдещото, бъдещия живот. И да вдигнем поглед към небето. Господи, смили се каквито и проблеми да има около нас. Давай ни сили да ги преодоляваме. Милост, Господи, за всички Твои люди. Молиме Ти за уния, които неколко сестри и брати има болни от шизофрения. Мамри този демон на шизофрения, Отче святи и правени, изпади го от сестрите, от братята. В името на Исус те молиме, Господи, насили те и смамри ги тия демони на шизофрения. Изцели тия душечки, Господи. Слава да бъде името Ти. Милост, Господи, благослови Петя, изцели и окото й, и коляното й,
Господи, сега благодариме Ти, че операцията е минала получлива, че тя е по-добре, налягането се е нормализирало, но ние Те молиме това да бъде продължително, да се задържи това състояние на подобрение и да бъде изцерена за слава Божия. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни, бъди с домовете и роднините ни. Милост Господи, слава Тебе! Милост Господи! Моля Те, Господи, може би става дума за Любослав. Ние Те молиме за това момче да го защитиш и опазиш на мой първи братовчет, внуче. Господи, изцели го и помилвай го, Сине Давидов. Молиме Те, Господи, за ония наши роднини, които не Те познават. Привлечи ги към себе си, Господи. Прибави ги към спасяващите се. Моля Те, води ги към спасение и покаяние. И имената им да бъдат записани в книгата на вечния живот. Помогни им да извикат към Тебе. Да извикат като разбойника на кръста. Господи, спомни си за мене, кога дойдеш в Твоето царство. Молиме Те за брат Патриков, да разрешиш проблемите му, да му дадеш ясно видение и откровение, и дух на откровение, за да разбере волята Ти. Молиме Те, давай ни дух на откровение, за да познаеме волята Ти и да ходим след Тебе. Молиме Те за това, детенце Елеонора, Господи, Ти знаеш, че Той е сираче. И ние знаеме от Словото, че Ти си баща на сираците. И затова Те молиме за Твоята защита. Отче Свати и Правени, Ти си баща на сираците. И затова Те молиме да промислиш за живота и бъдещето на това детенце. Смили се за нас, помилвай ни. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Ти си ни научил да се молим. И като се молиме да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Явно благодарим Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и само човек и е разна за нас при Понтия Пилата и страдан и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има край. И в Дух Свети, Господа, живоборящия, Който от Отца и Сроза, комуто се поклоняме и славиме на разно Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците, Сведна Святата, Вселенска, и е Господ Църква, и изповядваме едно кръщение, за отрешаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите, и живота на бъдещия век. Амин.
ако искаш да се помолиш. Отче свят и праведник, благодарим ти, че има достъп до твоя благодатен престол, че своя разумен син и нашия спасител, Господ Христос Христос, когато чрез тяхите разказа търсата и твоя благодатен престол, чрез смъртта на твоя възлюбен син. И сега се молим, Отче благи за тези болени, тези дрехи представляват техните тела. Ние не знаем причините, но пред Тебе е всичко открито. Но не знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек на земята, който да живява и да не е съгрешил. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос умря на Голгофския кръст за всеки един човек и че в Него трябва всички са изцелени. Затова да се молим сега, че издействието на Святия Дух в сърцата на тези люди, да въздействаш тази вяра, че те са спасени в храните на Господ Исус Христос. И затова ти се молим, че своята благодат да действа със силата и свитната сила на Господ Исус Христос. Духове богови и болезни, които причинявате тези страдания, заповядваме ви в името на Господ Исус Христос. Напускате делата им. Амин. Напускате душите им. Амин. Напускате духовете им. Амин. Напускате техните заболе. Амин. Поставяме под кръвта на Господ Исус Христос. Да ви изнемате ви от делата от вън заболе. Отивайте там, като Бог е определил място за вас. Не се връщате никога. Не обреждате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве за слава на Господ. Амин. Амин. За автобуса в Турция виждам един вентилатор, брат, как се слага на маска как, с защита. Какво има? Вентилатор. Вентилатор за къв с защита. Брат каза да погледнем към небето. И аз чух това предложение стиха. Откъдето е всяко добро даване. За новороденото малко дете на 3 месеца виждам едно цъфнало бяло цвете. Понеже каза да казвам виденията на брат Христо, един стенен часовник с бял циферблат показва 7 часа и 2 минути. Ама не виждам дали работи. По-скоро не виждам секундарник. 7 часа е добре. Не, 12 без 7. За безработните, за които дълго време се молиме, чувам тези думи. Създайте си работа. В България преди 10-ти нямаше частен бизнес, сега има частен бизнес, хората си създават някакви проекти, разработват ги, взимат пари и почват да работят. Така че създайте си работа. Който може. Е, който може, да. За търсещите партньори. Молете се и търсете и вие. За пътуващите на екскурзия. Молете се и помислете каква е целта и смисъла на тази екскурзия. Дали просто заради някакво удоволствие или имате някаква конкретна цел. Да не ходите така направо. За болните от шизофрения. Виждам, има едно анимационно филмче, в което има един поток, казва се Донос. Това виждам. Потока Донос. Болните от шизофрения са болни поради магиоснически дух. Направено им е магия за болните от шизофрения.
Болните от шизофрения са болни поради дух, духовна опресия. Магиоснически дух. Изпратен е магиоснически дух върху тия деца. За роднините ни, които не познават Господа, виждам, че гори малък огън. Срез огън ще бъдат прекарани. Така. За Елеонора, малкото бебе, виждам една змия върви, но акцента е върху главата. Главата ѝ е голяма. И за дрехите. Виждам няколко души, облечени в дълги бели роби, доглезените. Чисто бели роби. Доглезените. Искам нещо да ви помоля. Е, там има една табела на вратата. Като преди да влезете в този салон, ги изключвайте тия мобилни телефони. Тяло следовет се чува звънене на телефони. Нито сте доктори, нито сте министри, нито сте някакви, кой знае какви. Поизключете ги тия телефони накрая. Добре. Има ли някакви друг нещо? Видение, откровение? Няма. Брат Димитър, заповядайте. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази вечер. Ще продължим нашите размишления. От глава 13, Откровение, първите 10 стиха. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава очипане. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от Него. Молим, че благи разкривани Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъплените. Той умре заради нас на Голготският кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръста за нашето оправдане, възнесе в слава и царува до вечния векове. И ни ти благодарим за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа и ти се молим да благослужиш всеки един от нас според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. Молим ти се да благослужиш домовете ни, да благослужиш людите, които очакват Твоето спасение, да благословиш людите, които са ни задължили да се молим за техните проблеми. Ние ги оставяме всички пред Твоя благодатен престол и ти се молим според Твоята благост да действа за прослава на Господ Исус Христос. Благослови ни според Твоята милост. Ни идваме такива, каквито сме, но идваме с вяра, че Твоят възлюбен Син умря на Голготският кръст за нашите грехове престъпени и понесе нашите немощи, нашите болести. И затова да се молим Твоята благодат да бъде върху всички ни за прослава на Твоето име. Амин. Амин. И видях зяр, който излизаше от морето. Имаше 10 рога и 7 глави. И на роговете му 7 корони и на главите му богохулни имена. И зярът, който видях, приличаше на леопард, а краката му бяха като крака на мечка и устата му като уста на лъв и змеят да не нема силата си, престола си и голяма власт. И видях една от главите му, като че и смъртно ранена, но смъртоносната му рана заздравя.
и цялата земя очудена отиде след звяра и поклониха се на звяра по причината, че даде властта си на звяра. Поклониха се и на звяра, казвайки, кой е като този звяр и кой може да воюва против него. И даде му се да говори и с устата си горделиво и богохулно. Даде се му и още власт да действа 42 месеца и отвори устата си да изрече хули против Бога, да хули името му и скинята му, па и ония, които живеят на небесата. И позволи му се да воюва против светиите и да ги победи. И даде му се власт над всяко племе, люди, език и народ. И ще му се поклонят всички, които живеят на земята. Всеки, чието име не е било записано от създанието на света в книгата на живота на захланото агне. Ако има човек ухо, нека слуша. Ако някой завежда в плен, и той в плен ще бъде заведен. Ако някой убива със сабе, и той трябва със сабе да бъде убит. Тук е нужно устояването и вярата на свети. Амин. Седнете. И така, 13 глава е известна именно с това, че се занимава с вярване. За първи път Божието Слово се споменат зверове като система на управление в книгата на пророк Даниил, 7 глава. И там казва, видях зверовете, които излизат. Какво значи звяр? Това е система на управление. Човешката власт, което е на този свят. Звярът излиза от морето, значи от народа. Морето е символ на народът. И спомнете тези думи на книгата на пророк Исаия, че нечестивица като море, което постоянно се вълнува и изхвърля вика, винаги ти не е кал. От това море излиза звяра. Значи системата на управление в този свят. Какъв е неговият външен вид? Който е характер на неговият и неговите действия в този свят. И управлява именно същността на неговото действие. Една комбинация от много зверове, които са събрани. Казва, беше леопард. Значи, кръвожаден звяр, който пролива кръв. Краката на мечка, брутален, не зачита никой. Устата като на лъв, сила в неговите действия. Получава власт от змея, значи неговата власт е изявление на действията на дявола, на сатана. Това е дявола и сатана, змеят е дявол, тази древна змия, дявол и сатана, властта, която е в този свят и отражение
на дявола. Той дава власт. И си спомнете тези думи, които Сатана каза на Христос. Всичката власт ще ти дам в този свят. Тя е дадена на мен. Кой му е даден? Казва, не е моя власт. Власт ми е дадена. И аз се давам на когото искам. Кой даде властта на дявола? Бог ли? Не. Човекът даде властта, ние дадохме властта. Защо? Защото изпълняваме неговата воля. Бог казва, няма да едете от този плод, защото ще умрете. Сатана каза, ако едете, ще живеете, ще станете като Бога. И ние послушаме дявола, вършим неговата воля и даваме своята власт. Защо? Ами, Бог даде властта на човека, казва, да владееш тази земя, да управляваш, да се грижиш за нея. А ние казваме, ама, той не говори истината, дай да нарушим неговата воля, за да станем ние като него. И така тази власт е дадена на дявола, чрез човекът и неговият грях. И понеже той владее този грешен свят, дава властта на който иска. На кое дава? На който му се покори. Той това искаше от Христос. Поклони ми се. Значи, зачитай мене. Почитай мене, уважавай. Върши моята воля и аз ще ти дам цялата власт. И така, зярат бе авторизиран, даден на му власт от Сатана да действа в този свят. Каква е тази власт, която той има? Искам тук да се спрема, защото уника. Ема, всяка власт е вика от Бога. Всяка власт е допусната от Бога, но не е всяка власт Божия. Това е разликата. Ама нали всяка власт е от Бога. Ама не всяка власт е Божия. Коя е Божията власт? Апостол Павел говори в посланието към римните. Че служителят е Божий настойник и е въоръжен. За какво? Да наказва злите и да възнаграждава добрите. Такава е Божията власт. Такава ли е властта? Еми тогава се казва да тече Божие. Божията власт наказва злите. Божията власт насърчава добрите. А ние сме точно в обратното нещо. И казваме, ама властта е Божия. Трябва да се покоряваме, нали? Няма такова нещо. Бог ни казва, това нещо. Ние се покоряваме на Бога и изпълняваме Неговата воля. Това е Божията власт. Божията воля е да се насърчава доброто, да се наказва злото. А властта точно обратно прави и ни казваме, това е Божията власт и къните да се покоряваме на властта. Каква е Неговата власт? Седем глави, 10 рога. Завладява навсякъде. Пълнота, тя назладява цялата зема, 7 глави. Ограничена обаче властта, 10 рога. 10. Ограничена власт. Не може всичко да върши каквото той иска. Като му ограничена властта. Кой ограничава? Бог. Той допуска. Докъде може да върши и колко може да не върши. Така че не всичко може да върши дявола. Защото неговата власт е ограничена. Той е разпространена навсякъде. Владе навсякъде. 7 глави. Но силата, роговете са 10, не повече. И така. Какъв е характерът
какво преследва? Светиите. Светската власт може да, да заключим каква е от това, което тя върши. Всяко едно правителство, всяка една държава, всяка една власт на тази държава, която преследва църквата, е от дявола. Това е зарад. Това е зарад. Гони свети. Има власт да наказва, да гони светиите и така да ги победи. Но тук ни се дава нещо като заключение и за кога казва тук е изпитанието на вярващите. Ако има човек ухо, нека слуша. Който закрава в плен, той ще бъде закрал. Който убива с меч, и той ще бъде с меч убит. Тук е казва нужно устояването и вярата. Тези изпитания идват. Те идват от Сатана, който се изпълнява от вярата. Правителство, властта на този свят, човешката власт. И затова трябва да устояваме. И това е заключението от 10 стих. Тук е нужно устояването, вярата на светиите. Има, ще има какво? Едно закон за справедливостта. Ако вършиш престъпление, ако убиваш, и ти ще бъдеш убит. Няма да идеш, Господ ще ме защитава. Няма да... Щом убиваш, ще бъдеш убит. Щом вършиш престъпление, и ти ще бъдеш в тези престъпления. Щом клеветиш людите, и ти ще бъдеш клеветен. Щом крадеш, и ти ще бъдеш украден. Каквото вършиш, това ще става и с теб. Ако завеждаш, казва в плен, и ти ще бъдеш заведен в плен. Ако убиваш с меч, и ти ще бъдеш с меч убит. Това е законът за справедливостта. Така, всяка една власт в този свят, което преследва светиите, е изява на вяра. Затова не се питайте, ама тая държава, тая власт, каква е те? Щом преследва свети, тя е изява на дявола чрез вярата. И ние нямаме нищо с този вяр. Затова не се поддавайте на власт. Щом е власт, вика, тя е дадена, тя е Божия власт. Няма такова нещо. Божията власт насърчава доброто, наказва злото. А ние имаме точно така, такива обратни власти. Власти, които защитава злото, власти, които не поощрява доброто. Преди години един брат работеме в ковач строителство и той разправя. Дал на някой пари на заем и той не ги връща. И отива, той си отдава по съд, да може чрез съда да му се върне. И знаеш какво ни каза? Платиха разноските, отсъдиха мене, вика. Не му върнали парите, защото той намери свидетелите ми и го казват, че върши клевета, не е направил това нещо. И платих, вика, и разноските за делото. Това е власт. Така че не може да се извиняваме, понеже вършим нещо, което някой не наложи. Ама нали властта е от Бога, вика. Властта е допусната от Бога. Но не всяка власт е Божия власт. Божията власт е тази,
която наказва злото и насърчава доброто. Ако върши това, тя е Божия власт. Но ако оправдава нечестивият и преследва светия, това е сатана, дяволска власт. Това е зверят, който действа в този свят. И ние се борим против него. И си искаме какво? Да устояваме чрез вяра. Чрез вяра ние устояваме в този свят. Бог да ни благослови. Баща наш небесен, сърдето ти благодарим за словото, което си ни дава, за да се получаваме от него, и благодарим ти за тези разграничения и това насърчение, което ти ни даваш, да оставяме в този свят чрез вярата в Господ Исус Христос. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца и силата на Святия Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин.